20 глава. Кейт превъртя ключа в ключалката. Ето беше си от дома. Апартаментът я посрещна с хладината от коридора. Поддръжката не беше на ниво и общите части не се отопляваха ефикасно на фона на ледените зими в този град. В областта на модата човек трябваше да има добро въображение, за да планува последните пролетни тенденции точно в разгара на зимата или за да избира вълнени пълта и кашмирени половери на червени и зелени карета, когато лятната жега току започваше да превзема града. Броевете на лъки се плануваха с месеци предварително. Кейт си мислеше за копринени тениски в тъмно-розови нюанси, съчетани с металическо бежово и бледо-златисто, а междувременно редакцията бе пълна с жени, облечени с вълнени полублузи в ярки цветове, тесни кожени панталони от Марк Джейкъбс и Мю Мю и боти доглезена на висок ток от проенца Шулер. Тя самата носеше нещо по-удобно, но пак стилно, както трябваше да бъде облечена всеки ден. Красиво скроени вълнени панталони в шоколадово от Балмен с светло кафява копринена блуза, махагонови кожени ръкавици от Ланвин и къстеняво кафяв кашмирен половер от Мълбари заедно с шал на Ерме в класическо кафяво и оранжево, който подчертаваше богатата палитра на облеклото й. Бутушите й бяха гучи, кожени, на стабилна платформа и придаващи сексапил на походката й. Това беше начинът да ти е топло и едновременно да бъдеш шик в този фризер Манхатън. Но вече си беше от дома и не се налагаше да впечатлява когото идея. Да с въздишка на облегчение, тя съблече дрехите си и ги остави върху купчината за химическо чистене. Веднъж седмично идваше икономка, която чистеше, сменеше чершафите на леглото и вършеше някои неща, за които на Кейт не й оставаше време. Всяка седмица дрехите и за химическо чистене, като по чудо се появяваха, окачени в дрешника, подредени според установената от нея система по сезон и цвят. Тя се сети за Дейвид Ейбрамс, колко просто беше за него да се облича всяка сутрин и се смъмри. Наистина не й трябваха никакви оправдания, за да мисли за този мъж. След като се освободи от служебния си туалет, Кейт се пъхна в удобен черен клинот от H&M и тениска на ГАП и обу прекрасно меките си пухини бутуши. Отиде до хладилника. Вътре нямаше много неща, но не и се излизаше да търси храна по това време на вечерта щеше да си направи сандвич с пушена сьомга, да го изеде с праскова и чаша бяло вино. Алкохолът можеше да й помогне да се изключи. Телефонът звънна. Кейт подскочи стреснато. Много малко хора имаха този номер, а още по-малко извъняха толкова късно. Тя грабна слушалката. Да, Дейвид Ейбрам се. Сърцето й заби лудо. Жалка си, окори се тя. Време ти е да се стегнеш. Случило ли се нещо? Той никога не разговаряше с нея без присъствието на други хора. И на нея и се искаше да си остане така. Иначе бе твърде тежко, прекален тормоз. Трябва да обсъдим един въпрос. Не може ли да почака до утре? Изтощена съм. Преживях поредния дълъг ден. Освен това, не искам да разговарям с теб насаме. Каза тя и се изчерви. Защо изобщо го спомена по дяволите? Защо си го призна? Напротив, искаш, заяви той с лекота. Не, не искам. Скъсах с Жак и Молтрано. Информира я Ейбрамс. И между другото, тя напусна и вече не работи за теб. Това е съобщението, което трябваше да ти предам. Защо? Едва успя да изрече Кейт. О, тя напусна, защото и признах, че късам с нея заради чувствата си към теб. Сега пак ли ще ми кажеш, че не искаш да разговаряш насаме с мен? Кейт си пое рязко въздух. С усилие. Ти, аз... Ъу, съжалявам, Смотолеви. Не е вярно. Нито пък съжалявам. Кейт застина. Ръката, с която държеше телефона, се навлажни от пот. Искаше да признае всичко на Дейвид. Колко често си мислеше за него, как тялото й копнееше за него. Как докато го гледаше да работи, се изпълваше с възхищение и благоговение, които я възбуждаха неимоверно. Не бива да правим това, прошепна тя. Кейт каза Дейвид и в гласа му се долови онази самоуверена, арогантна развеселеност, онзи присмехулен тон, които и въздействаха, сякаш той стоеше точно пред нея, сякаш можеше да види през телефона за червеното й лице и разтворените устни. Искам да си признаеш, мислила си за нас, от онази нощ насам, както аз мисля. Сега бъди добро момиче и кажи истината. Обзея толкова силно желание, че чак и се зави свят. Така е, промърмори тя. Аз също. Какво ще кажеш за това? Не искаш ли най-после да направим нещо по въпроса? Не смяташ ли, че е по-трудно да се преструваш, че нищо не се е случило, отколкото предполагаше, току-що се преоблякох? Каза немощно Кейт. Не съм в подходящ вид за излизане. Добре, аз ще дойда при теб. Да говорим по работа ли? Тя почти успя да го види как свива пренебрежително рамене. Първо работата. Това ще отнеме пет минути. Ще кажеш дали си съгласна или не. И в двата случая след това ще се любим. Без оправдания, Кейт, няма къде да се скриеш. Идвам при теб, за да те имам. Но само ако ме поканиш. За работа можем да говорим и утре в заседателната зала, ако е необходимо. В компанията на другите. Разбираш ли? Тя облиза устни. Той беше безмилостен, напълно прям. Да, промълви тя. Каниш ли ме у вас? Бъди категорична, Кейт. Писна ми от игрички. И така тя се предаде. Всичката болка и целият страх се изпариха, и тя поериска. Да, ела, искам да те видя. Смесица от радост и страх се надигна у нея, и Кейт с изумление усети, че очите й са се насълзили. Това е хубаво. Отбеляза Ейбрамс, и тя чу дълбокото удовлетворение, триумфа в гласа му. Добро, момиче, не мърдай оттам. Идвам след 20 минути докато го чакаше, Кейт едва не се побърка. Крачеше из апартамента си, чудейки се дали да се преоблече, да се гримира повече, да направи нещо, да си сложи халат. Но нямаше време. Във всеки случай тя не беше типът, по който си падаше Ейбрамс. А и всъщност бе прекалено нервна, за да взема каквито и да е решения. Стомахът ти се обръщаше от страст и очакване, дланите й се потяха, сърцето й препускаше. Едва имаше време да изпие чаша студена вода в напразен опит да се успокои. И след това той дойде и се разнесе звънът на звънеца. Качвай се. Аз съм в десете. Кейт натисна копчето и го пусна в сградата. Господи, най-доброто, което можа да направи, беше да изуе ботушите си. Сега беше боса, облечена в стегнат клин, който не оставяше нищо на въображението. Но какво от това? Той и без друго бе видял всичко. Беше я обладал по гръб и по корем, беше я накарал да увие здраво краката си около него, като борец в отчаяната си нужда да го усети по-навътре в себе си. Беше видял гърдите й от всеки възможен нагъл, беше ги докосвал, милвал, целувал. Той се бе наслаждавал на всеки сантиметър от тялото й, сякаш го притежаваше, сякаш тя вече беше негова. Да, Ейбрамс беше прав. Кейт не бе забравила онази нощ. Опита се, но се провали с гръм и трясък. А сега той идваше при нея. Тя закърши пръсти. И после се почука на вратата. Кейт отвори. Той носеше тъмен костюм, същия с който го бе видяла за кратко в офиса преди часове. Дори тогава сърцето й бе забило малко по-честено. А сега то беше напълно извън контрол. Тя погледна надолу. Дейвид държеше малък куфър в едната си ръка. «Нося си не се сера!» Обясни той. «И дрехи за преобличане!» Ясно, прошепна тя. Това беше. Той се бе подготвил, щеше да остане. Щеше да преспи от тях. Адреналинът я завладя. Ейбръмс повдигна вежди. Може ли да вляза? О, разбира се. Абсолютно. Кейт се изчерви и се отмести в страни. Той се приближи към нея, затвори вратата след себе си, остави куфара. После разтвори обятията си, прегърна я, и я притегли към себе си, успокоявайки я като плашлив кон. Ето, каза той, като постави едната си ръка върху разтоптяното й сърце. Всичко вече е наред. Тук съм. Всичко ще бъде наред, Кейт. Целуна я е лекичко, просто една нежна целувка, обещание за повече. Ще бъде страхотно. Тя се развълнува. Почувства се слаба от желание, от нужда. Коленете й се огъваха под нея. Но силните ръце на Ейбрамс бяха там, притискаха я и я повдигаха. Той е целуна отново, по-решително, езикът му проучи устата и нежно, настойчиво. Кейто твори собствените си устни да го приеме, усещането от целувката я възбуди толкова силно, че едва можеше да диша. Останаха и сили само колкото да оформи една мисъл в главата си. «Боже мой, влюбвам се в него!» Те се целуваха и стояха здраво прегърнати, докато постепенно тя започна да се успокоява и сърцето и забави ритъма си, нервността й се изпари и сега бяха само двамата заедно и светът се въртеше около тях. Най-накрая той спря да я целува. Кейт леко отдръпна назад глава и вдигна пръсти, за да докосне устните си. С очудване. Ейбрам гледаше надолу към нея и погледът му я изгаряше. Погледни ме. Тя повдигна глава за секунда. После пак я сведе. Сякаш желанието й бе изписано навсякъде по нея. Просто не можеше да срещне погледа му. Ще имаме много проблеми във връзката си, ако не можеш дори да ме гледаш в очите, каза той. Знам, ще се опитам. Тя погледна право към него и бузите й мигновено се отсветиха. Господи, колко си страстна, изуми се той. В офиса не личи да ти е трудно да ме гледаш. Изобщо, това е различно. Споменаването на работата я стабилизира за момент. Когато е по работа, той е целуна отново, но кратко, по устните и прокара ръка по гърба и «Да си поговорим по работа», предложи той, «да ни се махне този въпрос от главите». «Добре, Кейт го поведе към малката си кухня». «Искаш ли кафе? Нямам кой знае какви марки». «Ще ти поръчам кафе с канела», рече Ейбръмс. «Може би без кофеин. Късно е. Мога да направя». Тя се заеда приготви кафето изпита удоволствие, че прави това за него, че му сервира по домашно му, макар и нещо толкова дребно. Лъки върви страхотно. Така е, нали? Съгласи се Кейт. Нямаше смисъл от фалшива скромност. Скъсваше си задника от работа. Ти си роден талант. Но има две неща, които не са наред в картинката от моя гледна точка. И искам да ги оправя и двете. Добре? Каза тя предпазливо. О, и Кейт. Ебрам слекичко се усмихна. За мен няма значение дали ще кажеш да или не. Имам предвид, що се отнася до нашите отношения. Ще започна да излизам с теб. Така че няма правилен или грешен отговор. Хубаво. Тя избра две чаши и взе за харта. Лъки е собственост, от която корпорация Abrams притежава 50%. Не се продава най-добре в сравнение с останалите ни издания и вероятно никога няма да надмине модел или бюти. Но всички говорят само за него. Планът ми успя. Ти отново привлече вниманието към издателския ми отдел. До тук добре. Тя му подаде едната чаша кафе. Тък му това е проблемът ми. Няма да стане по-добре. Освен ако не получа Лъки цялото издание. Искам твоите 50%. В никакъв случай. Кейт бурно поклати глава. Даже всъщност си мислех да поискам пари от банките и да направя офертата на теб. Лъки е моя рожба. Знаеш ли какво? Искаш ли един урок? Кейт вдигна рамене и се усмихна. Той се хилеше срещу нея. За пореден път. Дейвид Ейбрамс, издателската легенда, легендарният кучи син. Толкова адски и арогантен и точно под носа й. Разбира се, предизвика го тя. Дай ми един урок. Накарай ме да ти го продам. Какво смяташ, че не мога ли? Той скръсти ръце, и я е погледна си изписано на лицето си удоволствие. Кейт не можа да се сдържи. Една малка точка от топлина започна да гори между краката й. Той беше толкова уверен, че ще спечели. И стомахът й се преобърна от вълнение, защото и тя смяташе, че е способен на това. Но нямаше да му се предаде да го улесни. Някъде в дъното на душата си, тя искаше да се противопостави на Дейвид Ебрамс с всички възможни средства. Да се бори с него с всяка частица от силата, и интелигентността си. И ако той се озовеше на върха, тогава щеше да го приеме. Да, смятам, че не можеш, отвърна тя. Тогава трябва да разбереш, че Лъки не е твоя рожба. Ничия не е. Той е просто списание. Едно списание. Списанието на приятелката ми Емили. Тя го е правила с удоволствие. Обичала е работата си. Но то пак е било само едно списание. След известно време, тя щеше да го разбере. Емили беше социална активистка по сърце, точно както на теб списанията са ти страст. Тя щеше да промени попрището си и да се захване с политика. А ти ще започнеш да се занимаваш с писания, Кейт. Не само с едно. Продължавай, каза тя бавно. Лъки беше началото. Щом успя да преобразиш това списание, длъжна си пред себе си да продължиш с повече от едно. Ние искаме изданието, за да стане той с цяло част от нашия отдел, луксозната звезда сред останалите ни списания. Трябва да ръководиш група от другите ни списания. Да откриеш дали разбираш съвременния американски издателски пазар. Имам издание за фитнес, готварско списание, имам дори библия за домакини, за повъзрастните дами. Продажбите на тези три са стабилни. Дори Айрис твърди, че не може да повиши продажбите на модел. Това са глупости. Рече веднага Кейт. Продажбите му са стабилни, защото тя не опитва нищо ново. Явно не й пречи посредствеността, както и на теб всъщност. Той вдигна ръце. Така, че единственият въпрос е – готова ли си да продължиш напред? Притежаваш 50% от едно, както стана ясно, много популярно имущество. Аз ще купя твоя дял. Той не е толкова ценен за никой друг купувач, защото е само 50%. Но за мен е придобивка от 100%, която ще те направи богата. Богата? Дейвид свира мене с широка усмивка. Горе долу. Принципно става въпрос за дребни пари, но във всеки случай по-богата отколкото си сега. Дребни пари, повтори тя. 4 милиона долара. И не се опитвай да преговаряш. Популярна си, но продажбите ти все още не са главозамайващи. 4 милиона е добра цена. Както казах, всеки друг може да купи само 50%. Кейт ахна от изумление. Не беше способна да се преструва на спокойна. 4 милиона долара. Да, мадам. Но продаваш списанието без оговорки. Аз получавам пълен контрол, редакторски и всякакъв. И тъй като компанията ми купува и самата идея на Лъки, за да подпомогнем издателския си отдел, ще има една твърда клауза в договора, според която няма да можеш да работиш за друга компания или да основеш своя за период от цели 5 години. Това вече звучи сериозно. Аз не пилея милионите си, скъпа. Може би харесвам списания. Може би обичам да ръководя лъки. Ето и втората част от предложението. Продаваш ми изданието и подписваш клаузата. Но получаваш нов живот в корпорацията. И това е сериозно ще те направя старши вице-президент в Позицията е на едно и също ниво с Айрис и точно под Тим Рейнолдс. Получаваш място в управителния съвет. Кейт зяпна от изненада. Още дори не съм навършила 30 години. Мислиш, че си твърде млада? Аз бях председател на управителния съвет, преди да стана на 30. Най-вече защото аз основах компанията. Работата ти ще бъде практична. Да държиш редакторите ми на ниво. Искам малко от тази магия на лъки да се разпространи и с другите ми издания. Айрис ще напусне, предупреди Кейт. Ами да напусне. Отвърна веднага Айбрамс. Това е бизнес. Аз не пренасям пътници. Усещането ми е, че ти ще се справиш по-добре. Той отпи продължителна глътка от кафето си. Сделката е комплексна, госпожице Фокс. Продаваш ми списанието, подписваш клаузата, ставаш играч в моята компания. Най-лошото, което може да се случи, е да напуснеш и да си седиш на задника в продължение на 5 години в компанията на само 4 милиона долара. Кейт се изсмя. Предложението си го бива Дейвид. Значи го приемаш. Тя махна с ръце. Да, разбира се, че приемам. Благодаря ти. Не ми благодари. Сделката е страхотна и за два мани. Имам планове за издателския отдел и ти ще ми помогнеш да ги осъществя. Той я е видя да си топли ръцете около чашата с кафе. Това ще го пиеш ли? Защо? Попита тя, отново обзета от нервност. Защото приключихме с бизнес делата, нали? Кейт беше като замаяна. Но това е толкова важно нещо, такава гигантска стъпка. Да, така успяват хората в този свят. Колкото е по-голяма стъпката, толкова по-просто трябва да е вземането на решения. Ти така ли работиш? Той кимна. Никога не се колебая в преценките си. Понякога може и да греша. Но вземам решенията бързо и след това се придържам към тях. Ако опиташ нещо и то не се получи, значи е време да го промениш. А не да се тресеш от страх, докато решиш дали да изпробваш разни неща. Трябва да се довериш на интуицията си. Но стига толкова по този въпрос. Да преминем към следващия. И какъв е той по-точно? Той се огледа из кухнята. Яла ли си? Кейт поклати глава. Нямам апетит, прошепна обикновенно бих поспорил. Той се приближи и я придърпа към себе си. Не и днес обаче. Кейт вдигна глава. Силните му ръце бяха около нея и я притегляха по-близо, успокоително, просто я държаха. Сърцето й отново препусна. Сега вече тя почти трепереше от желание. Това е различно, нали? Попита го. Дейвид едва не се засмя. А ти как мислиш? Опитах се наистина. Опитах се да те превъзмогна. Доводите ти бяха толкова основателни. Това, че не си подхождаме и унази работа с Маркъс. Тя се скова, но той отново я е целуна. Успокой се. Преодолях го. Никой не е идеален. Очакваме момичетата да са перфектни, но те не са. Ти работи изумително усилено. Ти си независима жена. Познавам златотърсачките скъпа. Познавам трофейните съпруги. Ти не си нито от едните, нито от другите. Ако беше, сега щеше още да си смаркас. А Бог е свидетел, че той е по-богат от мен. Знаеш това, нали? Кейт се усмихна широко. Облегчението, което изпита от думите му, беше невероятно. Все едно той се бе пресегнал и със силата на ръцете си бе повдигнал огромен камък от плещите й. Предишният й живот, грешките й бяха заличени. Дейвид Ейбрам си вярваше. Така че повече нямаше значение, дори всички други неженени, живи мъже да не й вярваха. Той беше светът за нея. Не можеше повече да се бори с чувствата си, а и не искаше. Нямам нужда от никого. Имам повече от 4 милиона долара. Пошегува се тя. Както казах, това са дребни пари. Той е целу на плътно по устните. Ще стигнат за половината от къщата ни на плажа. Какво ще кажеш? Не става въпрос за пари, а за нас. Направи пауза. Не мога да спра да мисля за теб. Това е всичко. Дейвид. Господи каза тя. Това означава всичко. Ти означаваш всичко. Той е вдигна в обятията си леко, без усилие, и я отнесе в спалнята. Кейт нямаше сили да се съпротивлява, едва можеше да помръдне. Ейбрам си я постави долу нежно, като съблече дрехите й и ги пусна на пода. Той самият не чака твърде дълго, преди да свали своите. Все още облечен, се приведе над нея. Тя изтена, е а усмивката му се разшири. Достатъчно дълго те чаках хвана я за китките с всяка ръка и я прикова към леглото. Така ли е, Кейт Фокс? Признаваш ли? Тя кимна с въздишка. Да. Да, о, Дейвид. Разлюляха я вълни на страст. Тя разтвори краката си, готова за него, и той се наведе, като я целуваше, смучеше, милваше, прегръщаше, докато накрая със замах се освободи и от собствените си дрехи. Кейт се повдигна към него и когато той я облада, тя беше толкова разпалена, толкова възбудена, че буквално не можеше да се сдържа и оргазмът й започна. Безмилостен, разтърсващ, огромен, сладка стена от напрежение, която накрая, щом тялото й се изопна безпомощно под неговото, експлодира през нея, замъглявайки съзнанието й, свивайки света и, така че в него останаха само двамата с Дейвид. Той се движеше на класъци в нея, викаше името й, докато най-после усещането отихна и тя целуваше и ближеше силните мускули на гърдите му, когато той я хвана по-здраво за гърба, изтена в блаженство и изригна в нея. 21 глава Маркъс Броудър седеше отзад в лимузината си неподвижен като статуя. Гневът му към Кейт Фокс, към цялата тази изкапана тъпа ситуация, се бе втвърдил като камък. В продължение на месеци само стоеше и я гледаше как жене успехи с лъки нямаше смисъл да се залъгва. Тя се справеше много добре. Ако имаше редактор като нея в собствените си издания, до сега те щяха да са станали сред най-популярните. Ръката му се бе поколебала да натисне спусъка. Ейбрамс понякога се виждаше из града и явно чукаше онова италианско парче и Молтрано, истинска кучка сред журналистките, която несъмнено беше фурия в леглото. През панталоните му премина тръпка само при мисълта. Но Лола беше по-добра, и той можеше да я води навсякъде. Беше трудно да се общува с жена, която е способна да съсипе репутацията на половината от гостите на някоя парти в Хемптън. И все пак Жаки Молтрано беше Сейбрамс, а не Кейт Фокс. Маркъс не я беше виждал по вестниците с никой мъж. Кейт стоеше в малката си котийка. Той презираше липсата на амбиция, на въображение. Може би не си струваше да влиза в голяма корпоративна битка с Дейвид Ейбрамс. Притесняваше се да не би това да подскаже на хората, че е разтревожен, че Кейт Фокс го притеснява по някакъв начин. Маркъс Броудър обикновено не се тревожеше за жени. Той просто ги забравяше и ги заменяше със свежа плът. Само Кейт бе задържала вниманието му. С това, че сама изкарваше парите си. Че го затрудняваше да я забрави. Днес чашата бе преляла. Той преглеждаше джърнал отново и отново, но колкото и да четеше статията – тя си оставаше непроменена. Фокс се издига в корпорация Айбрамс, се казваше в заглавието. Отдолу с по-малки букви пишеше «Магнатът» и редакторката «Тесни съдружници». От стомаха му се надигна погнуса, докато четеше и препрочиташе ужасните инсинуации. Поне не можеха да докажат нищо. Преди известно време Кейт Фокс бе приветствана като най-новата съпруга на Титана в индустрията Маркъс Броудер светската дама не слизаше от страниците на пресата, като прическите и туалетите и непрекъснато бяха обект на клюкарските рубрики и папарашките снимки. Но след преждевременния им развод, Фокс се развихри в новото си амплуа, главен редактор на списание Лъки, което тя наследи от съквартирантката си, Емили Джонс, загинала в катастрофата на метро Норд при Скарсдейл изпаднало първоначално в тежко положение заради скъпо производство, високи дългове и недостатъчни продажби, лък изглеждаше като дребен бизнес, който клонеше към катастрофален край. Часове преди банките да обявят възбрана на кредитите й, Фокс успя да продаде половината от капитала си на корпорация Айбръмс. Безспорен е успехът, който Фокс постигна чрез нестандартното списание. С опияняваща смесица от лява политика, знаменитости и стил почти всеки брой се превръщаше в регионална или национална новина. Разрастването на списанието и популярността му на пазара бе събитието на годината. Марка си сумтя. Колко ли им бе платил Ейбрамс за да публикуват тази скалъпена история? Това си беше чист пиар, дума по дума. Ето, че идва и неизбежното второ действие. Днес корпорация Ейбрамс обяви покупката на останалата половина от капитала на Лъки – Прибавяйки цялата собственост към своя малък, но стабилен издателски отдел срещу 4 милиона долара. Главният редактор Кейт Фокс също така подписат непоклатима клауза, според която за период от 5 години няма да има право да работи за друга компания в рамките на цялата издателска индустрия. Израстването и Фейбрамс продължава, след като Фокс напуска редакторската си работа в Лъки, за да стане старши вице-президент в корпорацията. Тя вече ще ръководи не само Лъки, но и още 8 други издания, оставяйки само модел и бюти под прякото ръководство на Ирис Хоги. Развълнувани сме, твърди магнатът Дейвид Ейбрамс. Сега Кейт ще може да внесе този магически заряд и при другите, по-комерциални, заглавия в групата. Вярваме, че пред нея се разкрива чудесно бъдеще. Нищо не се разкриваше пред кучката, освен ранно пенсиониране, скандал и неизвестност, помисли си разярено Маркъс Броудър. Той бе много едосан на себе си, задето бе допуснал това да стигне толкова далеч. Не му оставаше нищо друго, освен да започне истинска война, Ейбрамс щеше да разбере какво се случва на този, който откаже любезна оферта от корпорация Броудер. Беше време да даде урок на новака, но изглежда, че не всичко върви по мет и масло. Появиха се слухове, че дългогодишната ръководителка на най-печелившите заглавия на Ейбрамс, Айрис Хоги, е недоволна от бързия напредък на госпожица Фокс. Също така господин Ейбрамс и Жаклин Молтрано звездната журналистка на Лъки, са приключили романтичната си връзка. Остава да разберем как това ще се отрази на бъдещето на списанието. Броудър смачка вестника в ръцете си и го хвърли на пода на лимузината. Шофьорът му щеше да почисти по-късно. Маркъс бе свикнал да чистят след него. Само, че точно сега в корпоративната джунгла щеше да му се наложи сам да се заеме с чистката. Откарай ме в главния офис. Нареди той. Дейвид Ейбрамс нямаше да разбере откъде му е дошло. Кейт Фокс се събуди късно. Дейвид го нямаше. За секунда тя почувства лека паника, когато погледна към празното място и смачканите чершафи на леглото до нея. Сякаш всичките и страхове закипяха в стомаха й. Сякаш той наистина беше прекалено добър, за да е истински, беше я е използвал и бе избягал. Бяха прекарали последните четири дни заедно. Любеха се и си готвеха един на друг разговаряха докъсно през нощта. Той бе обявил придобиването на другата половина от капитала на Лъки още на сутринта, след като бе отишъл от тях. И на нея и стана много приятно в редакцията, докато приемаше поздравленията на колегите си, които се здрависваха с него и невъзмутимо споменаваха разширената и роля под ръководството на Дейвид Ейбрамс. Кейт обичаше работата си и точно сега обичаше живота си. И беше хлътнала до уши по Дейвид. Когато се будеше, присъствието му в леглото й, в сърцето й се възприемаше от съзнанието й като прекрасен сън, сякаш тя пак беше дете и всеки ден беше сутринта на коледа. Може би за първи път изпитваше такова щастие след смъртта на майка си. Кейт не беше свикнала на радост, не и на такава чиста, пълна, истинска радост от сърце като тази. Тя не можеше да се отърве от натрапчивия страх. Че е твърде хубаво, че не заслужава да е толкова щастлива, че всичко, в крайна сметка, всичко ще се разпадне с гръм и трясък. И ето, че сега се събуди и Дейвид го нямаше, за да я прегърне. Беше си тръгнал. Не се виждаше никъде. Познатите гласове започнаха да се надигат в главата й. Черните пръсти на страха се плъзнаха около сърцето й. Но след това видя бележката, оставена точно върху възглавницата му. И всичките тъмни страхове се изпариха като мъгла под изгряващо слънце. Тя е грабна. Добро утро. Реших да те оставя да поспиш. Оставих ти нещо за закуска. Не закъснявай. Днес имаме съвещание на съвета, за да потвърдим повишението ти. Пъпъ, мисля, че съм влюбен в теб. Кейт стисна къщата хартия. Завладяха я е вълнуващи чувства. Любов, облегчение, чисто ободряващо удоволствие. Тя изкочи от леглото и се втурна към душа, където се измиза около две минути, разтърка косата си с шампуан 2 в 1 и след 30 секунди я избърса с хавлия. О, Боже! Вече беше 9 и половина. Тя извади любимия си костюм на Версаче от черна вълна с вталена пола и сакова военен стил с златни копчета, добави тъмен чурапогашник на Уолфорд и обувки на високи платформи на Диор. Мократа и коса беше атакувана с най-високата степен на сешуара и сресана с четка. Не се получи като след 25 минути в салона, но трябваше да свърши работа. След това Кейт набързо постави крема си за лице на Лаура Мерсие, пудра Шанел в комбинация с светли блестящи сенки в златисторозов нюанс на Лореал и любимото си дръско сребристо-розово червило на Шанел. Видът ти беше естествен – сякаш бе леко загоряла от слънцето, гладката и кожа и русата коса се подчертаваха от прецизната кройка на изцяло черния и туалет, който тя съчета с малка черна чанта през раменете на Матио Уилямсън. Всяко друго нещо би дошло в повече. Копчетата на Версаче изискваха деликатност навсякъде другаде в туалета. Кейт провери вида си в огледалото. Идеално. Изглеждаше с години по-млада, отколкото беше. Макар че не бе сигурна дали това е хубаво точно на днешния ден. Но всичко беше заради любовта, заради радостта, заради Дейвид Ейбрамс. Кариерата и любовният и живот се смесваха заедно в един прекрасен връх. Тя сияеше и знаеше, че това не се дължи на перфектен грим и на добре съчетана козметика, или на блясъка за коса, с който завърши домашното си изсушаване. Тя беше щастлива, наистина щастлива, по начин, по който не бе се чувствала досега. Нито с Маркъс, нито с когото и да било от богатите момчета преди него. Беше влюбена. Напълно изцяло. До уши. Влюбена в Дейвид Тейбрамс. Това бе риск, огромен риск, и може би нямаше да се получи. И работата й, и сърцето й, и всичко беше свързано. И беше страшна бъркотия, и беше приказно. И о, Боже, помисли си, Кейт, обичам, обичам, обичам живота си. Нямаше време за закуска. Закъсняваше но надникна в кухнята, за да види какво й е оставил Дейвид. Там, на плота, имаше препечено геврече с пушена сьомга и крема сирене, чаша прясно изцеден портокалов сок от деликатесния магазин за тъгала и охлаждаща се картонена чаша, на която той с маркер бе написал «Канела». Кейт се пресегна и избърса сълзите, които се бяха събрали в очите й. Нямаше време за това. От тази сутрин беше главен изпълнителен директор. И я очакваха на работа. Лола Валдес се обличаше много внимателно. Имаше достатъчно време за това. Сутринта Маркъс едва бе останал, за да може тя да упражни уралните си умения върху него. Предната вечер той също си бе легнал разсеян и отчужден. Тя знаеше какъв е проблемът, без да се налага да пита. От предишния ден се носеха слухове. А и Маркъс нощи бе измърморил нещо по въпроса. Кейт Фокс, повишение. Старши, Вицепрезидент на конкурентна фирма. Когато сутринта Лола пусна компютъра си MacBook, лек и тънък като тялото й, тя се зае да прегледа Wall Street Journal. Не, че се интересуваше кой знае колко от списанието или от бизнес по принцип, но това беше библията на Маркъс. Всичко, което трябваше да направи, беше да въведе името на съперницата си и получаваше цялата информация, която й бе нужна. Защото Кейт, отдавна излязлата от живота му хубава малка Кейт Фокс, момичето без никакви пари, без происход, беше съперницата на Лола. Това бе ясно като бял ден. Марка се бе отскубнал бързо от ръцете на Лола тази сутрин, а повторният брак, дори за такава очевидно подходяща сексапилна кандидатка за мама като Лола, сега беше последното нещо на главата му. Въпросът на деня бе. Какво можеше да направи тя за това? Да положи повече усилия. Кейт Фокс не го знаеше, но Лола Валдес от месеци я държеше на мушка. Тя се спря на днешния си избор. Е на рокля в кралско синьо от Робинсън Валентайн. Ушита по поръчка за нея в добрия стар Лондон, заедно с много старомодни, подхождащи и тъмносини копринени дълги чорапи, задържани в горната си част с дънтелени жартиери от Ла Перла. Това бе съчетано с шотландска кашмирена жилетка с перлени копчета от мълбари и дебел нанис на Мапин Енд Уеб от истински перли от Южно море с големината на топчета за игра, придружени от малки топчета 18 каратово злато с инкрустирани диаманти. Тя дори избра мъничка брошка от Гарард, марката бижута на английската кралица, Представляваща нежно украшение от корал, смарагди и сапфири върху кръг от слонова кост. След малко щеше да се обади до долния етаж. Марка се бе съгласил да наеме козметичка на пълен работен ден, която пристигаше в къщата в 7.30 и обслужваше нуждите на Лола. Хелън щеше да гримира Лола. Паролата на деня беше изтънченост. И тогава тя щеше да е готова за първата си среща. Лола се завъртя пред огледалото. Да. Изглеждаше елегантна, по майчински шик. Личеше същността и на заможна съпруга, каквато искаше да стане. С мастилено черната си коса, фризирана и с подвити навътре краища. И прекрасното си лице, разкрасено допълнително от професионалния грим. Нищо, освен най-доброто, не се докосваше до кожата на Лола. Дори кремът по краката й беше крем де ла мер, А лицето й се наслаждаваше на лапрери. Тя щеше да изглежда просто ненадмината. Щеше да е облечена отгоре с кожено пълто и да носи чанта на Ерме. Щеше да свърши всичко както трябва. И смяташе, че ще спечели на своя страна истински съюзник. Тя взе телефона си от нощното шкафче и набра номера на помещението за персонала. Това място приличаше до сущ на хотел. Можеше да се обадиш на румсървис, на фризьорката си, на шофьора си, на когото си поискаш. Ето какво правеха истинските пари за човека. И на Лола ужасно и харесваше. Но беше време да се заеме сериозно с проблема си и да приключи с него веднъж завинаги. Изпрати Хелън горе, моля Веднага, прическа и грим, кажи и да побърза. Искам шофьорът да чака и да е готов да ме откара веднага, щом свършим. Имам среща в хотел Алгънкуин и не искам да закъснявам. Като остави слушалката, тя се усмихна на собствената си хитрост. Алгънкуин идеалното място за среща с журналисти. Нали? Преди да дойде Хелън, Лола влезе в дрешника и отиде до сейфа си, в който държеше всички малки подаръци на Маркас. Там беше пръстенът с диамант и рубин, гривната от чисто злато с инкрустирани розови сапфири и перли, огърлицата от аквамарин и лунен камък, изключителните обеци във вид на кърваво-червени рубини с големината на речни камъчета от 24 каратово злато. Повечето бяха от къртие, или хаос масо. Общата им стойност сигурно щеше да изтигне да се изхранва в продължение най-малко на две години. Но Лола се надяваше да получи обикновения малък пръстен от Тифани, който бе казала, че иска. Не беше нищо ослепително, просто един напълно изчистен кръгъл брилянт, поставен в платина, около 4-5 карата, перфектно изработен, който щеше да блести върху ръката и като фойерверк. И там, под всичките й дрънкулки, се намираше папката, която щеше да й помогне да постигне целта си. Работата на четирима петима от най-прочутите частни детективи в града. Тя извади тънката папка и я прегледа. Снимки, имейли, два диска с скрита камера от един нощен клуб и един ресторант. Всичките знаменити, дулнопробни полупроститутски истории от предишния живот на госпожица Кейт Фокс. Лола въздъхна. Само да имаше и още нещичко. Само нещичко, някое изпълнение в духа на класна проститутка, пиянски сексуален акт в някоя уличка, някое клипче на Кейт Фокс, правеща стриптиз в колежа, каквото и да е. За съжаление, тя бе избягвала всякакви мъже, след като бе зарязала Маркъс. Сама си бе тръгнала. Глупачка! Да се откаже от всичко това, заради какво? Заради една работа някаква си тъпа работа и през цялото това време Кейт Фокс не се бе срещала с други мъже, допреди няколко вечери. Лола се загледа с умиление в най-новите снимки в колекцията си. Дейвид Ейбрамс в жилищната сграда на Кейт Фокс, Кейт в неговата. На влизане вечерта, на излизане сутринта. И най-накрая чистото злато. Кейт в обятията на Ейбрамс, приведена назад, насред 11-та улица, двамата прегърнати, погълнати от истинска страстна целувка, в пълна забрава за студа около тях. Снимката беше трогателна. Лола бе почувствала застрашителна топлина в собствения си корем, докато я разглеждаше. Но сега тя пропади тази мисъл. Тази снимка беше златото, което щеше да закупа и Кейт Фокс и Дейвид Ейбрамс заедно с нея. И най-накрая. Щеше да бутне Марка с Броудър в признателните обятия на Лола защото тази снимка щеше да задейства тайното оръжие на Лола. Всичко си дойде на мястото, точно в най-подходящото време. Лола се поздрави. Предишните снимки бяха пристигнали по-рано, но те не бяха убедителни и тя бе продължила да се рови. Да, в Колумбия знаеха как се организира отмъщение. Беше в кръвта им. На вратата на спалнята се почука. Хелън Куачела бе дошла да се погрижи за прическата и грима на Лола. Влез, каза Лола благосклонно. Тя искаше служителите да я споменават с добро. Даваше им щедри бъкшиши, вдигаше си дрехите от земята понякога. Щом като се целеше в брачната халка, не можеше да позволи на никакви дреболии да я спрат. Дори на прислужниците. Време беше да се приготви. Време беше да тръгва. Не мога да повярвам, каза Жаклин Малтрано. Лола кимна съчувствено. Боя се, че е вярно. Тя не е добра жена, госпожице Малтрано. Наистина, тя е цяло бедствие. Тя погледна към жаки с задоволство. Момичето бе облечено добре за беднячка. Може би малко като повлекана, малко както Лола се бе обличала преди да захитрее. Днес журналистката носеше фантастична вълнена на роклят в дързък смарагдов нюанс на Зак Полсън с гълобовосив чора погашник и високи обувки лобутен от змийска кожа. Също така имаше секси пелерина на Ролан Муре, която бе свалила, и поставила върху облегалката на лакирания дървен стол. Това е предателство. Тъмните италиански бузи на Жаклин се изпълниха с цвят. Кафявите й очи се присвиха от гняв. Тя знае какво изпитвам. Аз и разказах за него. Излях душата си пред нея. Съжалявам, каза Лола. Не съжаляваше. Наистина е много жалко. Във всеки случай реших, че ще искате да узнаете. Жаклин не я слушаше. А, Ейбрамс? Този кучи син. Той ми каза, че Кейт не проявява интерес към него, че му е отказала твърдо. Дали не са били заедно през цялото време и не са ми се присмивали зад гърба. Круели са планове как да ме изкарат пълна глупачка. Лола задържа езика зад зъбите си. Щеше да е по-добре момичето, само да си извади заключенията. Тя разбираше, че Жаклин, също като Кейт, беше много по-интелигентна от самата нея. Но умните хора можеха много често да действат глупаво. Нямаше нужда да се прави на гений в случая. Просто трябваше да разбере каква е Жаклин и как да я използва. Вие какъв интерес имате в тази работа? Поиска да узнае момичето. Лола беше подготвена. Разбира се, че щеше да й бъде зададен този въпрос. И тя знаеше много добре, че трябва да отговори искрено. Преди тя беше омъжена за Маркас. И сега го поставя в неудобно положение. Виждам, че това много го... Турмози. Чувствам, че той може да продължи напред по-пълноценно, ако госпожица Фокс се махне от пътя му веднъж за винаги. Да продължи като се ожени за вас. Лола не трепна. Това ще зависи от Маркъс. Аз определено съм влюбена в него. Аха, сигурно е така. Тонът на Жаклин беше пълен с цинизъм. На на кучка, помисли си Лола, но се усмихна любезно, защото и бе нужна. И сте достатъчно наясно с положението, за да ми донесете тази папка. Маркъс чете много за издателския сектор напоследък. Видях, че сте напуснали лъки след раздялата ви с Дейвид. Жаклин кимна и отпи от чая си. Бяха си поръчали чай и торта, макар да не беше съвсем подходящо. А Лола подозираше, че Жаки беше от жените, които си падаха повече по Мартинито. Тя лично би убила човек за една текила но това не се вписваше в бъдещия имидж на мама. Затова стисна зъби и се опита да се наслади на чая Арл Грей. Не можех да продължа да работя за него по дяволите и да го правя богат. По-богат, призна с горчиви на Жаки. Или пък нея. След като ми бе казал, че мисли за нея. Искам да кажа, че тя вярно е хубавичка. Става. Не, че пращи от сексапил, нали се сещаш? Лола кимна бурно. Бидейки латиноамериканка, тя бе съпричастна с разкошната мургава красота на Жаклин Мултрано. Скучният рус домакински вид на Кейт Фокс. Какво намираха мъжете в него? Дали изобщо знаеше как да направи една свирка като хората? Лола се съмняваше. Получила е 4 милиона долара за половината си капитал от лъки. Тросна се Жаклин. Тези пари бяха изкарани на гърба на моите статии, на моите идеи. Журналистката беше само една от съставките в коктейла. Помисли си Лола но не го каза. Вместо това кимна съчувствено. Кой изобличи корумпирания политик и го накара да позира на корицата? Аз го направих, продължи Жаклин. Но въпреки това скапаната госпожица Кейт е тази, която получава 4 милиона. Нейни собствени пари. Лола кимна отново, този път искрено. Да! Подкрепия тя. Тази част нямаше как да бъде поправена. Кейт Фокс сега притежаваше собствени проклети милиони. Пари от работа, от кариера. Дори Дейвид да я захвърляше като камък, тя бе спечелила собствено състояние. И макар то да беше дребно ресто в света на богатите съпрузи, 4 милиона на година бяха нищо. Едва ли можеше да си купи свестен апартамент в Манхатън за тази сума. Парите бяха нейни и това беше нещо. Ако ги управляваше внимателно, помисли си Лола ядно, тя вероятно щеше да успее да преживява добре в продължение на 15 години тук. Какъв кошмар! Значи беше още по-важно Жак и Молтрано да й даде допълнителен стимул да се разкара. Никой не знае, че Дейвид Тейбрам се с нея. Изтъкна Лола. Поне не още. Това е новината на деня. Изглежда става въпрос за, как да се изразя, конфликт на интереси. Да, каза Жак и замислено. Какво друго имаш? О, стандартното, отговори Лола, и подаде папката. Вкъщи разполагаше с фотокопия на всичко. Това са снимки с нея по времето преди да се омъжи за Маркас. Виждате ли, тук е с Лусия Скоен. И Джош Бърнстайн. И Пол Грацио. Разбирате ли? Жаки кимна безмълвно. Беше лесно за разбиране. И двете момичета бяха минали по този път. Това не е случайно, заяви Лола с престорена благочестивост. Имам предвид, че много жени работят честно и усилено. Глупачки, няма нужда да се съревновават с момиче, което. Спести си останалото. Жаклин постави добре поддържаната си ръка върху тази на съзаклятничката си. За заглавието. Значи ще го публикувате? Попита Лола, усещайки облегчението и триумфът да се надигат у нея. Почувства се като на някаква олимпийска надпревара, в която току-що успешно бе предала штафетата. О, да! и взе папката, и я сложи в куфърчето си от лъскава кестенява кожа. Ще я публикувам и още как. Това ще бъде моят малък подарък към господин Ейбрамс. И неговия управителен съвет. 22 глава. Госпожице Фокс, добро утро. Секретарката й отправи неутрална усмивка, с която се опита да прикрие враждебността си. Момичето седеше там, в обикновената си рокля на Джил Сандър, и огърлицата си от сладководни перли и изгледа Кейт, която бе приблизително на нейната възраст, но на път да заеме мястото си в заседателната зала. Като по право, господин Ейбрамс ми каза, че това ще е първото ви заседание. Кейт кимна. Опита се да изглежда невъзмутима. Обикновено пристигат към без 15. Дневният ред ще бъде изложен на масата. Може да влезете вътре още сега. Някой ще ви донесе вода, ако желаете. Добави тя, Сякаш това щеше да е непосилна задача. Всъщност бих предпочела едно кафе. Заяви Кейт. Бе решила, че повече няма да търпи грубостите на секретарки и асистентки. Дейвид Ейбрамс я бе направил старши вице-президент и тя щеше да се държи като такава. От онова сканела, което веднъж ми бе предложил господин Ейбрамс. Ще помоля за едно такова чисто с две захарчета. И ако има някакви сладкиши в кухнята, бих искала и един круасан. Тя не искаше стомаха ти да каркори от глад. И да е възможно по-скоро, моля, по-добре да го изям, преди да е започнало заседанието. Тя се усмихна самоуверено на смаяното момиче и влезе в залата. Стаята се намираше до кабинета на Дейвид. И преди беше идвала тук, разбира се, но само като гост, за да даде обяснение, когато и се доверяваха за някоя скандална идея по отношение на корицата, или когато корпоративният юридически съвет искаше предварително да се запознае с последната, разобличителна статия на Жаклин Молтрано, съсипваща кариерата на някой политик или изпълнителен директор. И тук имаше същите прозорци от пода до тавана, малко бюро в единия ъгъл с стол и компютър и друго нищо, освен една дълга тясна маса от масивен махагон, оградена от елегантни ергономични столове. Тапицирани в тъмнозелена кожа. Не, че имаше нужда от тях. Съвещанията обикновенно не траеха дълго в компанията на Дейвид. Той получаваше информацията, вземаше решенията и с това се приключваше. Стаята беше огромна, просторна, целият фокус беше привлечен към гледката към Таймс под тях. Цялата обстановка говореше за пари, за власт. Това беше Дейвид, това беше неговата компания. Всичко принадлежеше на него. Точно сега на върха на кариерата си, Кейт все още беше само малко зъбче в гигантското колело на богатството му. Обзея възбуда, тялото й потръпна, зърната й се втвърдиха. Тя се зарадва на подплънките на сутиена си, на дебелината на сакото. Спомените за онова, което Дейвид и бе направил предишната нощ, все още отекваха в тялото й. Тя го желаеше толкова силно. Приска и се да може да превърти днешния ден на бързи обороти до края му, за да може по-бързо те двамата отново да се притискат в обятията си голи и топли. Не сега, Кейт. Смъмри се тя. Штом седна в един от махагоновите столове към края на масата, вратата се отвори и една секретарка влезе с малък поднос, на който носеше кафето и круасана й. Тя ги постави негодуващо пред Кейт. Благодаря, каза Кейт с рязка усмивка. Въобще не й пукаше. Изпита чувство за победа. Лъхна е топлият, обилен аромат на канела. Разбира се, че Дейвид имаше най-доброто кафе. И напомни за него. След като разчупи круасана и бързо го изяде, тя почувства стомаха и нервите си успокоени. Нямаше смисъл да седи изгладняла на първото си заседание. Добро утро. Един висок якмъж влизаше в стаята. Кейт подскочи. Тя го разпозна. Рижава коса, 50 годишен господин Рецън. Радвам се да ви видя. Подаде ръката си и той я стисна, усмихвайки се леко поради факта, че знаеха името му. Наричай ме Донал. Поздравления, каза той. Вратата отново се отвори и влязоха още двама мъже. Господин Клейтън, съдия Роджерс, посрещна ги тя. Приятно ми е. Аз съм Кейт Фокс. Прочутият економист и пенсионираният съдия я огледаха отгоре до долу. Не можеше да се каже, че я приветстваха с хляб и сол, но поне никой от двамата не изрази някаква открита враждебност. Приятно ми е, госпожице Фокс, обади се съдията с дрезгав от прекомерна употреба на уиски и цигари глас. Икономистът кимна изтисна ръката й. Кейт почувства как стомахът и леко се преобръща. Пеперудите отлитаха. И тогава вратата се отвори отново и той се появи. Дейвид изглеждаше зашеметяващо в тъмния костюм, който подчертаваше подстриганата прошарена коса и гъстите му черни мигли. Той се усмихна лекичко, като я видя, и двамата си размениха бързи погледи. «Добре дошла, Кейт», каза той. «Познаваш Тим Айрис и Рик, нали?» «Разбира се, тя кимна към Тим Рейнълдс, втория по важност в компанията». Усмивката му беше равна като тази на Рик Джонсън. Айрис Хогия поздрави с глас, който би замразил алкохол. Освен това, тя беше облечена с бойна ризница, костюм на Шанел в класическите нюанси от 80-те, червено и златно, с безцветен чурапогашник Уолфорд и чифт високи обувки без закопчалки Маноло. От едното и рамо висеше малка дамска чанта Сейт Спейт. Тя так му сваляше от ръцете си чифт кремави ръкавици от агнешка кожа, подплатени с кашмир. Кейт забеляза дребното лого на Фенди. Айрис Хоги очевидно беше дама, която се возеше в първа класа. Всички седнаха. Донал Редсън се настани до Кейт. Напълно умишлено Айрис Хоги седна срещу нея. Да започнем подред. Първата точка от дневния ред днес е покупката на списание Лъки и повишението на Кейт Фокс в член на съвета. Бих искал решението ми да бъде подкрепено на това заседание, заяви Дейвид. Без да гледа Кейт. Той обясни доводите си пред борда. Беше кратък, решителен. Тя се развълнува от думите му. Боже, каква възбуда предизвикваха те у нея. Дейвид Ебрамс беше уникален. Това е в общи линии. Довърши той. Въпроси. 4 милиона изглеждат солидна сума. Промърмори Тим Рейнолдс. За ново издание. Но то предизвика истински фурор на пазара. Имаме нужда да стане част от запазената марка на Ейбрамс. Аз нямам проблем с това, че купуваш списанието. Обади се Ерис. Лъки върви добре. Поне за нишата, която обслужва, разбира се. Но определено възразявам срещу повишението на Кейт Фокс за старши вицепрезидент на компанията. Тя скръсти ръце и изгледа свире по Кейт от другата страна на масата. Кейт настръхна от обзелия и адреналин, но не каза нищо. На какви основания? Попита Дейвид. Ти не повдигна подобно възражение на миналото съвещание. И тогава казах, че не съм доволна. Но не повдигна официално възражение. Повтори той. Какво се е променило? Това, че ти в действителност не се отказа от проклетата глупава идея. Мислех си, че най-малкото ще се консултираш първо с нас. Айрис направи пренебрежителен жест. Кейт досега е редактирала едно списание, в което смесицата вече си беше на лице, когато тя започна работа. Успехът може да се дължи на късмет. На статиите на Жаклин Молтрано. Аз наех Жаклин, обади се Кейт. И тя напусна. Отвърна излобно злобно Ерис. Имаше клауза, даваща и това право, нали? Така че новата собственост на Ибрамс току-що изгуби звездната си журналистка. Ще се наложи лъки да се конкурира с новите и работодатели, които и да са те. Чувам, че Флор да Амато я предложила много по оферта. Кейт погледна към Дейвид, но лицето му беше безстрастно. Решението беше лично на Жаклин каза тя. Лъки може да предложи още много. Странно е, продължи отровно Ирис. Списанието още не се е доказало като модел или бюти. Моите издания, които от дълго време се радват на стабилен интерес. Лудост е да те направим старши вице-президент. Ти не си на моето ниво или на нивото на Рик. Рик Джонсън кимна, после улови погледа на Дейвид Ейбрамс. Тя е малко млада. Няма опит, добави той нервно но ако смяташ, че това е най-доброто, значи и двамата ми старши вице-президенти са против, каза тихо Дейвид. И то без предупреждение. Тим? Тим Рейнолдс ги погледна един след друг. Мисля, че трябва да изслушаме и останалите членове на съвета. Кейт погледна Дейвид. Лицето му бе невъзмутимо по начин, който тя не бе виждала преди. Беше като гранит. По цялото си вълнение сега тя почувства тръпка на страх. Разбира се, прие Дейвид. Съдия Роджерс. Възрастният мъж отправи поглед към Кейт. Айрис, мисля, че е преувеличаваш. Рече без заобикалки. Тази компания има нужда от свежа кръв. Като нея. Гласувам за. Толкова ли е просто? Тросна се Айрис. Той вдигна рамене. Повечето неща са прости. Донал Редсън кимна. Аз също. Още повече смятам, че корпорация Abrams има късмет, избирайки най-горещия продукт в индустрията. Сделката е добра и не съм особено трогнат от устроеното нападение днес. Икономистът Майк Клейтън вдигна рамене. Мисля, че Кейт Фокс е изключително талантлив редактор, но съм съгласен с Айрис, че няма опит. Доверявам се на преценката ти, Дейвид. За това няма да гласувам против, но ще се въздържа. Интересно. Отбелязат им Рейнолдс. Той погледна към Кейт и тя разбра по очите му, че ще бъде отрязана. Изглежда, че това назначение, евентуално назначение, предизвиква смесени отзиви, Дейвид. Като твой главен финансов секретар и първи заместник, смятам, че мой дълг е да се вслушам в по-опитните служители. Ще гласувам против. Кейт, ще се наложи повишението ти да почака до друг ден. Кейт се вгледа в лицата на всеки един от тях очите на Ирис блестяха триумфално. Дори Рик Джонсън изглеждаше доволен, а Тим Рейнълд се гледаше спокойно, цинично, сякаш тя бе някаква пречка, която трябва да бъде отстранена. Това бяха три гласа. Срещу два. Унижението се надигна у Кейт. Сега тя беше богата жена, но без кариера, без страст. Съобщението за повишението и вече бе излязло в пресата. До обяд щеше да се е превърнала в посмешище – и за Дейвид беше срамно, че служителите му го предаваха и предизвикваха осъзна тя. Той бе повдигнал въпроса предварително и никой не бе отправил тази заплаха. Това беше ясно. Но в критичния момент те гласуваха против. Противопоставиха му се и с нея беше свършено. Един момент. Дейвид Ейбрамс вдигна ръце. Гласът му беше спокоен. Страховито спокоен. Кейт пописочи държанието му, начина по който се облегна в стола си, сякаш бе напълно отпуснат. Но гърбът му беше много изправен и тя усети онази хищническа част от него, онзи ловец, и тръпки на удоволствие, на желание, пробягаха по кожата й. Тя внезапно разбра, че той ще я измъкне от това, че ще я защити. Аз също имам право на глас. По традиция председателят не гласува в подобни случаи. Дейвид, възрази бързо Тим, когато волята на съвета е ясна. Но аз никога не съм следвал традициите, отвърна Дейвид Ейбрамс. Още от колежа съм си либерален. Още когато основах модел Айрис. Аз го основах. Не ти. Ти ръководиш моето списание. В случай, че си забравила. Сега не сме в колежа, Дейвид. Тим се опита да се усмихне. Не сме. В заседателната зала сме. На моята компания. И аз съм член на този управителен съвет. Мога да гласувам. Гласувам за. Което прави гласовете три на три. И като председател имам решаващия вод на края. Отново за. Най-накрая той погледна към Кейт. Добре дошла в съвета, Кейт. Радваме се, че си сред нас. Говори за себе си. Извика Ирис Хоги. Ако направиш това глупаво нещо, Дейвид, напълно ще ме унижиш. Гласувахме. Въпросът е приключен. Отсече Дейвид тогава подавам оставка. Отвърна Ерис. Предполагам, че ще искаш да си изработя 6-месечното предизвестие. Кейт потисна въздишката си на изумление. Айрис Хоги работеше за Ейбрамс от цяла вечност. Тя беше легенда в бизнеса. Кейт погледна нещастно Дейвид, уверена, че е станала причина за всички тези неприятности. Изобщо даже, заяви спокойно Дейвид. Приемам оставката ти, което ми спестява труда да те уволня. Кейт, поздравления. Вече си главен редактор на модел и бюти. Тя отправи поглед през заседателната зала към мъжа, когато обичаше, който беше толкова невъзмутим заради нея, толкова хладнокръвен и се прииска да отговори на отправеното и предизвикателство. Да бъде всичко, което той бе видял у нея, както в спалнята, така и извън нея. Благодаря, Дейвид, каза тя. Очаквам го с нетърпение мисля, че има редица промени, които можем да направим в стила и съдържанието и които би трябвало да вдигнат продажбите значително. Усеща се липсата на въображение, а модата не стои на място. Тя погледна хладно към Айрис. Трябва ли госпожа Хоги да е все още тук? Все пак подаде оставка. Донал Рецън до нея рязко си поедах, но на лицето му се появи лека усмивка. Абсолютно си права. Одобри Дейвид. Приятно ми беше да работим заедно. Айрис, желаем ти всичко най-добро в бъдещите ти начинания. Довиждане. Той се облегна, докато Айрис се зае да събере документите пред себе си. Тези няма да ти трябват, каза Дейвид. Те са собственост на Айбръмс. Просто напусни, ако обичаш, и предай пропуска си на секретарката. Някой асистент ще събере всичките ти лични вещи и те ще бъдат изпратени с куриер до апартамента ти до един час. Не можеш да ми причиниш това изкръщя Айрис. Имам право да изработя периода на предизвестието си. Предлагам ти отново да прегледаш трудовия си договор. Гласът на Дейвид беше напълно неумолим. Кейт бе фиксирала погледа си в него и не можеше да го откъсне. Айрис, ако не станеш от този стол и не излезеш през вратата в следващите 30 секунди, ще извикам охраната да те изведе. Ти си един проклет кучи син, да знаеш, изсъска Айрис. Тя се изправи и погледна право към Кейт. А ти си алчна курва. И ако целият свят все още не го знае, не се безпокой. Скоро всички ще научат. Тя се обърна и изхвърча от стаята. Останалите служители седяха като препарирани. Но Кейт не сваляше поглед от Дейвид. Той не изглеждаше ни най-малко обезпокоен. Беше спокоен, хладнокръвен. «Тим!» – каза той. Главите на мъжете в стаята веднага се вдигнаха. Усещаха проблем. Усещаха опасност. Има ли нещо, което би искал да ни кажеш? Тим Рейналд се облегна в собствения си стол, подражавайки на движенията на шефа си. Очевидно нямаше да се предаде така лесно като Айрис. Нищо специално. Решението ти е ясно, Дейвид. Мога да го приема. Струва ми се интересно, че повдигна възражението си без предварително предупреждение. Имах време да обмисля въпроса. Обясни спокойно Тим. Това заседание ми се стори подходящият момент да изкажа мнението си. А беше ли подходящо да го обсъждаш с Маркъс Броудър? Тим Рейнолдс пребледня като платно. Не съм го обсъждал. Отрече той. Кейт се опитваше да запази спокойствие с мъка. Дейвид Ейбрамс бръкна в папката пред себе си и извади два листа хартия. Това са данни за проведените обаждания от кабинета ти. Тази сутрин ми ги доставиха около 10 минути преди началото на съвещанието. Той ги подаде към масата, като започна отляво, където беше съдията, който ги прегледа и ги подаде на следващия. Кейт също ги получи на свой ред. Обажданията на Броудър бяха отцветени с жълт маркер. Тя безмълвно ги предложи на Рейнолдс. Той отказа да ги поеме. Те стояха на масата пред него като бели петна върху тъмното дърво, обвинително. Както знаете, господа, Кейт, Маркъс Броудър ни направи оферта за нашия дял в списание Лъки. Ние му отказахме. Преди няколко дни разбрах, че корпорация Броудър вероятно възнамерява да купи публичните акции на нашата компания. Аз притежавам само 40%. Технически е възможно той да успее да превземе контролът над Абрамс. Дейвид се усмихна тънко. Следователно имам право да възразя срещу факта, че финансовият ми директор е разговарял с офиса на Броудър по повод решенията ми в съвета. Тим Рейнолдс ги изгледа един по един. Те го гледаха втренчено в Тренченов очакване. Не е това, избухна той. Просто го предупреждавах. Не виждах причина да те притеснявам с тези разговори, Дейвид. Работиш за мен от 15 години, каза Ейбрамс, все едно не го бе чул. И сега правиш това, защото съм взел едно решение, което не ти е по вкуса. Казвам ти, нямаше нищо общо с... Ким, моля те. Дейвид се усмихна леко. Знаеш ли, че телекомуникационните компании могат да записват разговорите с цел подобряване на качеството на услугите? Рейнолдс пребледня. Точно така. Имаме едно такова записано обаждане, което сега смятам да ти припомня, ако си го забравил – Ейбрам се протегна към телефона пред себе си, натисна копчето на говорителя и набра няколко цифри. Телефон на Централа 2. и Рейнолдс. Разнесе се успокоителен компютърен глас. Запис на обаждане от четвъртък, 2 септември. Час. 15.42. Първата стъпка е да я свалим от съвета, казваше Рейнолдс. Той изобщо няма да го очаква. Добре. Кейт подскочи. Беше Маркас. Толкова отдавна не бе чувала гласа му. За него тя е допълнителен глас, от който нямам нужда. Дейвид не може да бъде елиминиран. Това все още е неговата компания. Ще бъде сътресение за него. После ще накарам останалите от съвета да приемат офертата ти. А след това ще си имаш работа с комисията по ценните книжа и борсите, когато обявиш 5% дял. Федерална агенция, която следи за прилагане на федералните закони за ценните книжа и за регулиране на пазара на ценни книжа, националните стокови борси и други електронни пазари на ценни книжа в САЩ. Бележка на преводача – аз ще се погрижа за тази част, каза Марка равно покровителствено. Ти само гледай да ми доставиш съвета. И Кейт Фокс. Обаждането приключи си штракване. Тим Рейналд седеше в заседателната зала, сега лицето му бе станало мъртво бледо. В интерес на фирмените норми за благоприличие очаквам от теб да си подадеш оставката без шум. Измисли някакво основание. Дълга кариера, време да се оттеглиш. Нещо такова, заяви Ейбрамс. Освен това си обвързан с предпазната клауза в договора си. При най-малкия опит да влезеш отново в бизнеса, в която и да е компания, този запис отива при контролните органи и областния прокурор както и всички други записи, с които разполагам. Дейвид, не можеш да ме лишиш от възможността да работя другаде. Изломоти Тим Рейнолдс. Имам две деца в колежа. Ипотека. Лятната къща е. Част от миналото ти. Довърши Дейвид Ейбрамс. Кейт не можеше да откъсне очите си от него. Той беше студен като змия и точно толкова съсредоточен. Огромният гняв, който тя усещаше, че се излива от него, беше още по-ужасяващ заради неподвижността му, заради това колко физически спокоен и отпуснат изглеждаше. Да носи си натрупал някоя вуаритим, мисля, че може да си позабравил колко струва да се живее в Нью Йорк. Когато обядваш в Легаврош на Парк Авеню и летиш първа класа със средствата на моята компания, започваш да забравяш за дребните неща. След като 15 години си работил за мен, не би трябвало дори да имаш ипотека но тези костюми са Вил Роу. И Ризи Армани не излизат ефтино, нали? Или този часовник Брайтлинг. Той се подсмихна. Който има скъп вкус, трябва да си плаща за него. А и юридическото образование на Нанси в Харвард е доста скъпо, каквото ще бъде и това на Джейни в Васар. Да се надяваме, че си скътал нещичко. Не, че на мен ми пука. Сега всичко това е твой проблем частен колеж по хуманитарни науки в град Покипси, Нью Йорк, САЩ. Бележка на преводача Рейналд се изправи. Това са моите акции. И тези на съвета. Да, с радост разговарях с Маркъс Броудър. Постъпваш като пълен глупак и съсипваш цялата компания. О, нима, рече Дейвид. Заради нея, Тим Рейнолдс посочи яростно към Кейт. Това проклето момиче. Едно списание и вече си обсебен. Сигурно е адски добра в леглото, само това мога да кажа Дейвид. Ейбрамс тресна с ръце по масата толкова силно, че листовете и чашите за кафе отскочиха от дървената повърхност. «Махай се! Преди да съм те изхвърлил!» Отказа се от Айрис Хоги. Пренебрегна солидна оферта от Маркъс Броудър, която щеше да донесе на всички ни коп пари. Цената беше повече от добра, а ти дори не поиска да разговаряш с него. Очите му сега бяха зачервени от потиснати сълзи, а гласът му бе писклив, полуистеричен. Той се обърна към Кейт. Сериозно, скъпа, трябва да си невероятно парче. За пет години успя да изпържиш мозъка и на Броудър, и на Дейвид Ейбрамс. Каква е тарифата ти? Защото и аз може да поискам да те пробвам. Ейбрамс стана на крака, заобиколи масата с бързи крачки, и хвана Тим Рейнолдс за реверите. Не ме пипай! Не ме! Изпищя Рейнолдс. Но Ибрамс замахна с яката си ръка и стовари един силен, яростен удар в слънчевия сплит на Рейнолдс. Другият мъж се преви надве задъхан, насълзен, неспособен да говори. Дейвид! Обади се Кейт плахо. Аз да... Да излезеш. Не. Не мърдай от тук. Трябва да си продължим заседанието. Тя кимна. Ще те съдя, изпъшка Рейнолдс. Ще те съдя, скапан негодник. Да, защо не се пробваш? Съгласи се спокойно Дейвид Тейбрамс. Цялото съвещание беше записано. Значи можем да пуснем в пресата записа с коментарите ти към Кейт и цял Нью Йорк ще разбере, че си буклук и женомразец, който не може да се бие като мъж и предпочита да изприпка със сълзи на очи при ченгетата можем да добавим това към обвиненията, които несъмнено ще повдигна за измама. Повярвай ми, мога да поема болката в пръстите, задето ударих такъв буклук като теб. Удоволствието, което изпитах, няма цена. Рейналд се помъчи да си поеме въздух и изтена. Бъди мъж. Изправи се и излез от стаята. Или охраната ще те придружи до изхода. И не по начина, по който биха придружили Ерис. Имаш време, докато преброя до 10. Едно, две стенейки и хленчейки, Рейнолдс стана. Той се бе дръпнал назад, далеч от Ейбрамс, който не бе мръднал от мястото си. Не, тръгвам си. Рейнолдс се запрепъва към вратата. Винаги си бил такъв, Дейвид. Не знам защо се изненадваш. Трябва да помислиш за онова, което хората говорят зад гърбътки. Че си егоист и смахнат кучи син, истински кретен. Преди месеци щеше да зарежеш скапания издателски отдел нямаш никакъв план, никакви идеи. Това не е голяма компания и под твое ръководство никога няма да бъде. Не се вслушваш в съветите ми. Не слушаш никого. Всички ние ти служим като някакви принадлежности, като някакъв скапан персонал. Всъщност всичко се върти около теб, великия и могъщ Дейвид Ейбрамс по дяволите. Когато бях 20 годишен, основах списание. Рече тихо Ейбрамс. Когато ти си бил 20 годишен, си ходел на лекции и си си водел записки. Когато станах на 21, наех първия си служител – Лорна Уилямс. Тя ми беше секретарка. Дадох и акции, защото прие работата при ниско заплащане, за да ми помогне. Пенсионира се преди 6 години и струва три пъти повече от това, което ти представляваш. Така е, защото на 21 ти си бил нечи и служител на висока заплата. Знаеш ли какво, Тим? Това е Америка. Тези, които поемат рискове, получават наградите. Той се усмихна хладно. Защото рискът си има един недостатък. Трябва просто да го поемеш. Да нарушиш навика си на живот. За твое нещастие ти загуби. Махай се. Рейнълдс, с зачервено лице, бе стигнал до вратата. Още не си приключил с мен? Заплаши той. О, напротив. Всички приключихме с теб, Вратата се отвори и два маяки охранители с фирмени униформи стояха там и чакаха. «Няма нужда да го пипате», каза Ейбрамс. «Само се погрижете, господин Рейнълдс, да не се изгуби по пътя към изхода». «Разбрано, сър», обади се единият. Рейнълдс се обърна и отправи изтерзан поглед към Дейвид, но вторият охранител затвори вратата в лицето му. «Леле», първи проговори съдия Роджерс. Това е по-добро от телевизия, Дейвид. Трябва да ти го призная. Знаеш как се прави шоу. Ейбрам се върна на мястото си и изпусна дълга въздишка. За миг Кейт го погледна измъчена. Отчаяно искаше да стане, да отиде при него, да го докосне. Но това беше бизнес и тя разбираше, че сега не може да го отеши. Щеше да му се наложи да се справи с положението, с всичко това. Кариерата му, компанията му, той беше вложил живота си в тях. И сега светът му се тресеше нестабилно. Заради нея. Затова тя се протегна към него по единствения начин, който и беше известен. Съдия Роджерс Донал Клейтън. Смятам, че това представлява една възможност. Останалите лица около масата се обърнаха към Кейт. Тя изправи гърба си и каквото и вълнение да изпитваше в сърцето си, се опита да го превъзмогне. Сега не му беше времето. Искаше да покаже на Дейвид Ейбъръмс, че тя си заслужава. Искам да се изявя. Има имена, които можем да осигурим за женските списания. И бих искала да възложа големи нови корици за следващите броеве. Изхвърляме всичко, което не върви. Лично ще редактирам всички статии. Заедно с заместниците ми. Ще предложим изцяло нова визия във всички направления. Ще обявим, че се целим в бизнеса. Модел и бюти имат отчаяна нужда от това ще заложим на новинарската история. Тук не може да се приложи същият подход като при лъки. Обади се Донал Редсън. Аз разбирам от бизнес, не от списания, но съм наясно, че не можеш да вземеш всички тези политически и обществени материали и да ги изсипеш в едно женско списание за мода. Освен ако не искаме продажбите да се сринат тотално. Не предлагам това. Кейт почувства как ритъмът на сърцето и се забавя всъщност осъзна, че се чувства уверена, спокойна, вършеше работата си, действителната си работа, защото беше добра, беше родена за редактор. И Дейвид Ейбрамс току-що и бе предложил шанс да се изяви на голямата сцена. И тя го обичаше заради това. И щеше да оправдае доверието му. Ще се придържаме към същината. Тък му това направих с лъки. То се справеше прилично, когато Емили за пръв път ме въведе в екипа. Аз просто взех душата на списанието и я изразих по начин, който би се продавал. Така че да вземем модел. Как да направим от него любопитна зачетена история? Какво може да го измъкне от обкръжението на ВОК и Инстайл? То стои в центъра, защото всъщност не може да се конкурира, няма какво ново да каже. Къде е нишата? Ти ми кажи, обади се Дейвид. Гневът вече го бе напуснал и върху лицето му играеше широка усмивка – истинска усмивка. Ще ми отнеме повече от една нова корица, за да разбера това. За сега искаме да започнем с голяма история. Това значи пиар. И начинът да го постигнем е чрез размера. Много телевизионни тук предавания обсъждаха фотосесията на Ел, в която участваше модел с по-пълни и пишни форми. Темата беше за Америка, за анорексията. Можем да измислим нещо по-добро. Идеята я завладя и думите и започнаха да се леят – с ентусиазъм и вълнение. Искам да сложим на корицата момиче, което носи размер 14. Или 16, ако е британка. Техните размери са по-големи. Тя трябва да е гола. Ще я нагласим да позира като Ева. С мокинови листа на гърдите и слабините. Или може като Венера в раковината си, ако намерим момиче с дълга коса. Ще го наречем Истинската американка. Ето ви под заглавието. Право върху корицата. Те гледаха като хипнотизирани. О, и още едно нещо! Кейт се усмихна. Беше набрала скорост. Снимката на корицата не трябва да бъде подобрявана чрез компютърни способи. Това щеше да се случи за пръв път, корица, оставена без корекции. И после изцялото списание ще спазваме тази тема. Никаква намеса в материалите. Целта е да се покаже на момичетата как модната индустрия ги мами кара ги да се стремят към ниво, което на практика е непостижимо. Защото не е реално. Ще публикуваме статии за тинейджери и хранителни нарушения. Разкази от модели пристрастили се към кокаина, за да останат слаби. Какво е да живееш на диета от диетична кола и цигари? Истинската американка. Ейбрам се ухили. Мога да видя как темата се обсъжда в шоуто на Реджи Си Кейли. Ще бъде още по-добре. Ще я видиш в шоуто на Опра. Заяви Кейт. Сега тя беше самоуверена, ентусиазирана. Отзивът ще бъде огромен. Супер, направи го. А какво ще кажеш за другите ни модни списания? При тях няма да мога да подходя от ъгъла с голямата новина. Но ще предложа нещо, което би грабнало потребителя. Парите. Вашата нова стая за 100 долара. Стил за без пари. Тя направи жест, все едно рисуваше във въздуха. Драматични снимки преди и след и някаква нова рубрика – личен купувач. Всеки месец избираме по една известна личност, даваме и бюджет, с който да преобрази една стая на някой от читателите. Примерно Анджелина Джоли взема хилядарка и осигурява на Айлин Улц от Алабама нова кухня. Идеята със сигурност ще спечели популярност. Мъжете кимнаха. Един-двама изправиха гърбове. Кейт почувства сила, най-неочаквано, Усети собствения си талант, своята компетентност, сякаш заслужаваше да бъде тук, сякаш Дейвид Ейбрамс бе свършил добра работа, когато е бе избрал. Беше главозамайващо. Да прегледаме другите точки от дневния ред, предложи Дейвид. Когато закри съвещанието, Кейт стана, чувствайки се неловко. Тя заобиколи масата и се здрави с мъжете там, прие поздравленията им. И накрая се изправи лице в лице с Дейвид. Страста й се зави в корема и като дим. Той я е погледна. Лицето му беше неутрално спокойно, но в очите му пръщеше огън. Поздравления, каза той, стискайки ръката й. Изпрати ми записки този следобед относно новите издания. И не разговаря и с пресата. Тя кимна. Ясно, този дори и най-лек допир на ръката му върху нейната бе достатъчен за нея да се навлъжни. Тялото й се отваряше към него като цвете към слънцето. Но не можеше да ги остави да видят това. Не можеше да остави другите членове на съвета да разберат. Първо трябваше да се докаже. Ще се видим по-късно, добави тя ведро. Новият и кабинет беше един етаж под неговия. Поне нямаше да се налага да вижда Дейвид всяка минута, помисли си Кейт, като излезе от асансьора. От тук, елегантна секретарка, на чиято табелка с името пишеше Мита я водеше през редица от открити офиси. Но около търчаха журналисти, закачалки, с дрехи се бутаха напред-назад. Чуваха се шумни разговори, асистенти тичаха, разменяха се фотографии. От дясната страна, през стени от леко затъмнено стъкло, тя видя офисите на модел и бюти. Отляво беше Хаос Стейл и три от техните други по-малки списания. Музикалното саундчек, и изданието за компютърни игри Gamer Heaven, сместени заедно с Modern Traveller. Врявата малко отихна, докато Кейт се придвижваше напред. Тя виждаше как разговорите спират, реакциите, когато пристигна. Това е кабинетът ви, госпожице Фокс. Мийта отвори една врата в края на коридора. Кейт ахна. Шегуваш се. Не беше толкова голям като този на Дейвид, но почти. Същите прозорци от пода до тавана огромни увеличени корици на женските списания, черно-бели фотоетюди на модели в съблекалня, големи плочки от полиран черен гранит, а снежно бели дивани и масичка за кафе с осветен плод от опушено стъкло. Бюрото беше издялано от масивен абанос и върху него имаше огромен монитор, а зад него – ергономичен стол. Отстрани Кейт погледна през една отворена врата към цяла баня. Виждаше душ и туалетка с огледало, покрито с лампички. Айрис обичаше да си оправя грима. Обясни ми и та. Кейт погледна към една асистентка, която подсмърчаше и бършеше очите си, докато опаковаше кашони в един ъгъл. Това беше нейният кабинет, разбира се. Сега е ваш. Това е Силвия Елис. Тя събира личните вещи на Айрис. Беше нейна асистентка. Червено косата хвърли убийствен поглед на Кейт. Ще ви оставя да се настаните. Обяви Мита, след което се обърна и излезе. Здравей, каза Кейт. Здравейте, госпожице Фокс, отвърна Силвия Елис. Трябва да ви кажа, че поисках да ме преместят. Айрис Хоги беше страхотна шефка. Колко дълго работи за нея? Попита Кейт неутрално. Другото момиче отметна глава. Пет години. Като нейна асистентка? Да! И се грижех за нея по всякакъв начин изтъкна гордо Силвия Елис. Но тя не се е погрижила за теб, каза Кейт. Моля, мисля, че ме ми чу. Пет години, аз и все още асистентка. Виждаш ли, ако аз имах асистентка, която да се грижи за мен по всякакъв начин, щях да я повиша. Харесваш ли модата? Момичето се премести от крак на крак, вперило поглед в нея. Очевидно, смутено. А, а, разбира се. Искам да кажа, че това е моята страст. Затова си обичах работата. Модел е страхотно списание. Айрис. Той е било основано от Дейвид Ейбрамс. Айрис беше добър редактор. Аз искам да бъда страхотен редактор. И ще ми е нужна асистентка, която да прави повече неща от кафе. Очите на Кейт затрептяха към коленичилото момиче. Айрис ти е давала доста неща от шкафа с мострите, нали? Силвия Елис Кимна. Откъде знаете? Защото си облечена с това изключително кожено сако на Emporio Armani от миналогодишната зимна колекция, с тази пола, която, мисля, е на Патриция Пепе от Флоренция. А обувките ти са Jimmy Choo. Момичето зяпна от изненада. Виждаш ли, аз също обичам модата. И знам, че и ти я обичаш. Но тя е нещо повече от носене на безплатни дрехи. Искаш ли да пишеш, да забелязваш популярните теми тогава трябва да се развиваш. А Айрис ти е запушила устата с прада. Никога не съм мислила за това по този начин. Призна Силвия Елис. Кейт вдигна рамене. Загубих редактора си. Следващите две седмици ще са наистина напрегнати. Ще трябва да сътворим новите броеве на няколко списания, да направим сензация, да наемем нови хора за всяко издание. Ще ми е нужна страхотна асистентка. По-добра от страхотна, направо от световна класа. Просто нямам време за средни. Ако поискаш да останеш, супер. Ако ли не и пожелаеш да те преместят, ще назнача някой друг. Но ако искаш да се задържиш при мен, имаме много работа, която започва още от днес. Силвия Елис се изправи. Тя погледна към Кейт с уважение. Мисля, че искам да остана с вас. Добре. Тогава извика и заместник редакторите на модел и бюти и ми намери списък с топ 10 на възпълните модели в Америка. 23 глава. Маркъс Броудър се усмихна на себе си. Положението достигаше връхната си точка. Онзи глупак Ейбрамс отказваше офертата му. Държеше се много по-смахнато, отколкото заслужаваше тъпата му малка компания. Обзе го прилив на адреналин, който всъщност му хареса. Когато човек стигнеше върха, започваше да се чувства удобно там, бяха минали няколко години, откакто Броудър бе унищожил друг играч. Репутацията му на Уолл Стрит беше солидна, но още колко щеше да се задържи така, той продължаваше да живее върху стари лаври. Хората вече не се страхуваха от Маркъс. Е, всичко това щеше да се промени. Той се огледа и с огромния си кабинет с Орехова ламперия. Мебелите вътре биха могли да красят и белия дом. Корпорация Броудър беше публична компания, достатъчно доходна, но всичко в нея се вършеше на първокласно ниво. Маркъс използваше фирмения самолет като такси. Дори асистентите му летяха в бизнес-класа. Върху стените си Маркъс имаше изкуство, което би прилягало на някоя голяма галерия, а той обичаше да огажда на всичките си вкусове. Европейски антики. Ушити по поръчка костюми. Първокачествено шампанско елитен главен готвач на територията на офиса, който приготвяше обяд за членовете на управителния съвет или за най-важните му срещи. И разбира се за платата му. 15 милиона годишно, плюс бонусите. Това го поставяше сред топ-30 на изпълнителните директори в Америка. И акционерите нямаха нищо против, стига той да продължава да ги придвижва напред, да продължава с бомбастичните сделки. Наистина, Компанията малко наподобяваше империята Тръмп, помисли си той с широка усмивка. Скъпа, но фондовата борса си беше борса. Всяка компания струваше толкова, колкото някой бе готов да плати за нея. С мини конгломерат като своя, с пипала навсякъде и с участие в различни дялове, беше лесно да се фалшифицират сметките. Съществуваха много възможности, много неща, които можеха да се обяснят, но никога да се докажат той не беше чак толкова глупав, че да мами в сметките. На Маркъс Броудър просто му харесваше да придава значение на нематериалните ценности. На името си, на репутацията си, която беше една от най-големите му придобивки. Така че с унищожаването на корпорация Abrams, той щеше да направи услуга на всички. На себе си. На цената на акциите си. На акционерите на Abrams. Всъщност на всички, с изключение на самия Дейвид Abrams. И сега заради тази малка кучка, бившата му жена, тази алчна уличница, която бе влязла под кожата на Маркас, и защото мисълта за флиртуването и Абрамс, по-младия и обещаващ бизнесмен, го владяваше, той имаше златна възможност. Да свърши малко истински добра работа. Не само да купи малката компания на Ейбрамс, но първо да понижи цената на акциите й. Той не можеше да предизвика фалита на съперника си. Но Ибръмс не беше умен като Маркъс, който вземаше много малка част от заплатата си в акции и който отдавна бе ликвидирал значителното си вложение в Броудър, когато компанията бе достигнала един от върховете си в цикъла на бум и спад. Маркъс обичаше зелените банкноти, доларите, а в злато. Той не залагаше на Броудър, по дяволите, беше наясно с истинското състояние на последния ред от финансовия отчет. Да, справяха се чудесно, само докато борсата се държеше. Не, той предпочиташе солидни, преносими авуари, като основните му имоти в Нью Йорк и Хемптън и огромния апартамент в Монако, където плануваше да се оттегли, показвайки среден пръст на САЩ и данъците им. Защо му беше да субсидира нечие благосъстояние и безсмислени чуждестранни войни? Никога. Но Дейвид Ейбрамс беше по-млад, все още в средата на 40-те, достатъчно наивен, за да влага романтика в бизнеса. Само защото корпорация Абрамс носеше името му, той беше като женен за нея. Цялото му състояние беше в акции. Работеше по старомодния начин, като влагаше печалбите си обратно в бизнеса. Разрастваше компанията си, без да поглъща други. Не ползваше частни самолети, и дори членовете на съвета му не летяха първа класа. Колко похвално! Марка се прозя. Типична грешка на новобранец. Трябвало е да обърне внимание на дребния шрифт в долния край на онези брокерски реклами по NBS. Стойността на акциите може както да се вдигне, така и да падне. Беше време за разпродажба. Телефонът на бюрото му извъня. Беше старшата му асистентка Оливия. Тя бе готина красавица, 28 годишна, завършила частно девическо училище. А после в Васар – Слъскава кестеняво кафява коса, която носеше на кок, дълги до небето крака и страхотен чифт цици. Всички секретарки във фирмата му хващаха окото. Съществуваше негласна политика при найемането на служителките. Те трябваше да бъдат интелигентни и компетентни, но без хубав, подскачащ балкон, нямаха шанс да влязат през вратата. Маркъс бе известен с изискванията си. И разбира се, подборът му беше безупречен. Сър той не насърчаваше фамилиарностите. Възбуждаше се, когато красиви жени бяха принудени да се държат почтително. Не знам дали ще искате да приемете това обаждане. Кое? След 20 минути имам пресконференция, каза Броудър. Да, сър. Мисля, че до някъде има връзка. Обажда се госпожица Жаклин Молтрано. Тя работи върху голяма статия за Wall Street Journal. За какво се отнася? Броудър беше предпазлив не се хващаше на нищо друго, освен на рекламни автобиографични очерци. С джърнал можеше да има неприятности. Статията е за бившата ви съпруга, госпожица Фокс. Не ме вълнува, тросна се той. Подяволите, колкото и страхотни цици да имаше Оливия, май щеше да се наложи да си ходи. Тъпата кучка не разбираше ли методите му на работа. Не, сър, статията вече е дадена за печат. Авторката твърди, че има доказателства за връзка между Дейвид Ейбрамс и госпожица Фокс. Разполага изданни за някои от бившите и приятели. Пита дали може да ви потърси за цитат или коментар. Той се охили. Интересно. Връзка. Наистина ли бе възможно Дейвид Ейбрамс да е толкова тъп? Да купи капитала и флъки за маса пари. Да я повиши немислимо. Да откаже такава щедра оферта за издателския си отдел. Той си спомни набързо уменията на Кейт в леглото. Изпълнена с желание, гъвкава, винаги готова да го направят, с това изключително сексапилно тяло, което би възбудило и статуя. Но не беше чак толкова страстна, не толкова развратна. Не беше като Лола с нейния набор от креватни номера, които биха засрамили и парижка проститутка. Тя заслужаваше ли си този филм, тази картина? Не му излизаше от ума. Дали тя беше различна с Дейвид Ейбрамс? По-дива, по-разпусната. Дали в действителност го обичаше? Марка сведе поглед. Кокълчетата на пръстите му бяха побелели от стискането на слушалката. Какво значение имаше по дяволите? Дейвид Ейбрамс току-що бе направил задачата му хиляда пъти по-лесна. Свържи ме с нея, каза той. Дейвид Ейбрамс стоеше в коридора на офиса, загледан с купнешка масансьора. Искаше да го повика да слезе един етаж по-долу. Само един етаж. Да отиде да види Кейт, да види как се справя. Но не посмя. Щеше да е радиоактивно. Кръвното му още беше вдигнато от съвещанието. Боже, каква бъркотия! Ядосваше се само на себе си, задето не бе забелязал по-рано на къде отиват нещата. Когато лишояди като Маркъс Броудър решаха да връхлетят неочаквано, не се отказваха и не те пускаха. Трябваше да предположи, че Броудър ще се опита да привлече на своя страна един или повече от неговите ключови хора. Беше имал доверие на Тим Рейнолдс и това се бе оказало слабост. А в този бизнес доверието беше толкова полезно, колкото вчераш първа страница. Той поемаше рискове, залагаше на себе си на Кейт. Рейнолдс бе избрал лесния път. Колегите не бяха най-добрите приятели, каза си той. Оставката на Ирис беше едва ли не облегчение. Тя вече не бе полезна. Тъпчеше на едно място. Налагаше се да си тръгне. Асансьорът пристигна и той пристъпи вътре, натискайки копчето за приземния етаж. Няколко от основните акционери, фондови менеджери с институционни дялове, вече бяха чули новината от неофициални слухове. Те искаха среща и Дейвид беше готов на такава. По-добре беше да удуши и недоволството в зародиш. Мислите му се върнаха на Кейт, останала далеч над него сега в кабинета си, работеща по новите броеве на списанията му, приготвяйки нещо специално. Той бе започнал бизнес с нея, за да може да се измъкне от бизнеса заедно с нея. Да укрепи позициите на издателския си отдел достатъчно, за да го продаде. И то за много по-добра цена, отколкото предлагаше Броудер. Но момчетата, които го чакаха в лаето, нямаше да разберат намеренията му. Не и ако знаеха. Слава Богу, не знаеха. Никой не знаеше, че тя бе негова любовница. Повече от това, тя беше неговото момиче. Вече бе неговото момиче. Абрамс помисли за Кейт и сърцето му леко подскочи. Кога точно се бе влюбил в нея? Беше страст от първ поглед, това беше сигурно. Но той я бе пренебрегнал. Смятайки я за събирателен образ на всичко, което мразеше у една жена, Алчна, продаваща се за пари, бе имала много да доказва. И го бе направила. Каква звезда беше само? Каква богиня? Той толкова се гордееше с нея. Беше невъзможно да спре да мисли за нея, да се спре да върви след нея. В края на краищата, чистата жизнена сила на Кейт Фокс, бе надвила всичките му резерви. Боже, помисли си Ейбрамс. Малко е да се каже, че се влюбвам. Влюбен съм души в нея, мисля. Мисля, че всъщност може да поискам да се оженя за нея. Тя не беше ангел. По дяволите, нито пък той. Но онзи първи път в кухнята му, когато тя му се бе разкрила и бе отворила сърцето си като цвете под слънцето, може би беше разбрал защо го е направила. През онзи ден нещо у него се размрази. Защото за мъже като него, богати и властни, винаги имаше момичета, нали така? Винаги хубави, гъвкави, секси девойки, толкова развратни или покорни, колкото се искаше от тях. Градът беше като супермаркет. Можеше да си избере която идея. Но Кейт струваше колкото 30-40 от тях. Тя беше смела и трудолюбива и малко объркана и блестяща и стилна и егоистична и несъвършена. И той беше толкова затънал вече, че едва можеше да разбере. Господин Нейбрамс, Дейвид вдигна поглед. Имаше жена в лоето на сградата му. Тъмнокоса, с скъпа рокля, много впита. Ерве леже, предположи една частица от съзнанието му. Дълбокото деколте излагаше на показ впечатляващи гърди. Гарваново черната коса беше вдигната на кок. За малко да подскочи от изненада, когато я е позна. Жаки! Попита той невярващо. Какво правиш тук? Какво е това, господин Ейбрамс? Проклятие, как така си беше падал по това момиче? Плътно прилепналите дрехи, суровото изражение на лицето й, което иначе можеше да е толкова красиво. Тук съм в качеството си на професионалист. Тросна се тя. Точно в този момент по CNBC се излъчва интервю с Маркъс Броудър, който се обръща към твоите акционери. Той изказва предположение, че поставяш личната обида и яд пред интересите на компанията и цената на акциите си. За това ли отказа на предложението му? Ебрам се огледа за служителите от охраната. Защо не бяха предотвратили тази каша? Но ето, че тя беше там, в флоето на приземния етаж, и никой не я бе изхвърлил. Нямаше да е добре да се опита да го направи сега. Не, можем да получим по-добра цена за списанията си. Броудър не ги оценява достатъчно високо според цифрите той е предложил 9 пъти повече от печалбите ви, което е страхотна цена по време на криза. Издателският ни отдел има още потенциал за развитие. Жак е кимна и той леко се отпусна. Проста работа. Можеше да се справи с нея. Днес сте имали бурно съвещание. Назначението на Кейт Фокс доведе до оставките на Ирис Хоги и Тим Рейнолдс. Кейт пое отговорностите на Ирис. Отвърна спокойно Ебрамс. Относно господин Рейнолдс, няма да коментирам в този момент. Значи сте предали на тази извънредно млада жена, която наследи управлението на едно списание ръководството на целия ви издателски отдел. Направили сте я член на съвета за сметка на двама дългогодишни уважавани служители. Дейвид Ебрам се усмихна. Той погледна предизвикателно към Жак и Мълтрано. Точно така. И това беше добро решение. Имам пълната увереност, че Кейт може да придаде енергия на един от основните ми отдели. Че може да повтори магията, която показа при Лъки. А имате ли пълната увереност, че тя може да придаде енергия и на вас, господин Ейбрамс? Той застина. Какво? Онези тъмни очи бяха студени, лъскави. Като на змия. Е, имаш сексуална връзка с нея. Не е ли така? Кейт Фокс ти е любовница. За първи път в живота си Дейвид Ебрамс изгуби ума и дума. Жаклин Молтрано, бившата му любима, бившата му приятелка, бившата му партньорка в леглото, бившето му гадже, бившата му служителка, му отправи усмивка, изпълнена с отрова, омраза и ненавист, което го шокира. О, точно така, Дейвид, каза тихо тя. Разполагаме със снимки. И утре сутринта цял Манхатън ще може да ги види. Мили Боже, помисли си Ейбрамс. Кръвта в вените му се смрази. Положението беше зле, наистина зле. Той започна да обмисля проблема, шока. Замисли се за Кейт. Това щеше да я отнесе като приливна вълна. Не обсъждам личния си живот, заяви той. Така ли? Жаки пак се усмихна. Предполагам, че си единствен. Защото утре всички останали в Манхатън, освен теб, ще обсъждат личният ти живот. Какво ще кажеш на акционерите, които може да се поинтересуват защо не си дал на серийната си златотърсачка, цветя или диамантена брошка вместо пълния контрол над списанията? Той е погледна. Това не ти приляга, Жаки. Напротив, идеално ми приляга. Отвърна рязко тя. Все още си неумъжена. Изтъкна той и със задоволство забеляза как очите й се присвиват от гняв. Искаш коментар? Кейт беше най-добрата за работата. Точка. Успех в обясняването на това на акционерите ти в заседателната зала след малко, отговори тя. Виждаш ли, възползвах се от свободата да се отбия при тях преди мъничко. Наистина нямаш много охрана на този етаж. За разлика от тази пред заседателната ти зала. Ейбрамс преглътна въпроса, който искаше да зададе, но тя го прочете по лицето му и се засмя. Как влязох ли? Просто се представих в приемната като асистентка на господин Уотсън от благотворителния тръст Фардинг. Нужно е само малко въображение. Вероятно Кейт Фокс има същото мото. Но да не се отплесвам. Тя нададе кратък триумфален смях. Показах им някои от снимките. Снабдих ги с малко информация как е преминало съвещанието ти. Позволих им да хвърлят един поглед на утрешния вестник. Ти обаче ще трябва да изчакаш, докато излезе, за да си вземеш едно копие. Но мога да те уверя, че всички те намират материала за доста увлекателен. Мисля, че искат да си побъбрят с теб. Охрана! Викна рязко Дейвид Ейбрамс. Двама охранители се насочиха към тях. Тази дама няма работа в сградата. Придружете я до изхода, моля. От тук, госпожице, каза единият. О, не се тревожете, момчета. Отивам си заяви Жаки, като се подсмихна самодоволно. И той също. Дейвид Ейбрам стана и се загледа след нея с ужасно чувство в стомаха. Пак си помисли за Кейт за кратко. После се обърна и тръгна по коридора, за да се срещне с главните си акционери. Уолл Стрит кипеше от оживление. Аналитиците не спираха да обсъждат сделката. Харесваше им онова, което виждаха. Търговците се надпреварваха да разграбват всяка акция в Ейбрамс, в Броудър. Истинският въпрос е защо той не го е направил още преди години. Ейбрамс е основен материал за поглъщане. Средно голям издателски отдел. Борбата е за мажоритарния дял. И знаеш ли, Лусия, на Дейвид Абрамс наистина му предстои сериозна борба, за да запази контрола над компанията си. На този етап той притежава по-малкия дял големи и малки инвеститори са явно разгневени заради сензационните изявления, които се появиха тази сутрин в обикновенно сериозния Уолл Стрит Джърнал. Това е точно така, чък. Разкошната брюнетка отправи поглед към колегата си, с когото коментираха новината. Историята е най-обсъжданата на Уолл Стрит, като в нея се смесва темата за отмъщението, парите и възможните романтични връзки с онова, което изглежда като вероятност за ожесточена битка за поглъщане. Дейвид Ейбрамс и Маркъс Броудър са като Давид и голят на корпоративната джунгла, като средно голямата Броудър се стреми да погълне по-малката динамична дейност на корпорация Ейбрамс. Но двамата мъже имат много повече общи неща помежду си от списанията и парите. Джърнал твърди, че известната редакторка Кейт Фокс, наскоро повишена от Ейбрамс, която при това бе предизвикала бурна драма на съвещанието, на което подадоха оставки някои от ключовите играчи в компанията, намеси се чък с широка усмивка към камерата, че Кейт Фокс е тайна любовница на господин Ейбрамс. Тя е също така и бивша съпруга на Маркъс Броудер. Историята, публикувана в Journal днес, е достойна за сценарий на сапунена опера. Старшият редактор Айрис Хоги очевидно е била принудена да напусне след повишението от Ейбрамс на предполагаемата му любовница. А уважаваният главен финансов директор Тим Рейнолдс, служител от 15 години, също е подал оставка, очевидно в знак на протест срещу отказа на Ейбрамс да приеме солидната оферта от Броудър. Лусия се усмихна в камерата, Лъскавата и черна коса се спускаше край кремавата кожа на лицето й. Оставате първа да разберем какви в крайна сметка ще са реакциите на инвеститорите и аналитиците. Всъщност, след та сутрешните снимки на господин Ейбрамс и госпожица Фокс, целуващи се пред апартамента й, чуваме, че един от хеч фондовете се готви да съди Ейбрамс на основание, некомпетентно корпоративно ръководство, неправомерно назначение и измама подсмихна се другият журналист. Определено съществуват прекрасни условия за биткът за превземане на една от по-вълнуващите малки компании. Защото Маркъс Броудър обяви днес, че увеличава офертата си към всички акционери, като вече наддава не само за издателския отдел на Abrams, а за цялата компания. Той даде ясно да се разбере, че промените в ръководството ще са задължителни. В случай, че Броудър успее, Дейвид Abrams определено ще е извън играта. А сега да преминем към другата голяма история. Правителствените облигации. Застрашени ли са те, Лусия? Кейт вдигна дистанционното и изгаси телевизора. Чувстваше се ужасно зле, чак и се повдигаше. В кабинета и са стъклени стени. Старото владение на Ирис Хоги. Служителите умишлено я избягваха с наведени глави и извърнати погледи. Уж се намираха в редакция на списание, а сякаш бяха в морга тя се приближи до прозорците. Долу, на улицата ясно се виждаше малката група журналисти, струпани на тротуара. Имаше и един-два снимачни екипа. Тази история допадаше на всички, от клюкарски хроникьори до сериозни журналисти, пишещи в областта на финансите. Трябваше да й го признае. Жаки бе свършила адски добра работа. Дейвид беше сложен да се пече на огъня. И миналото на Кейт. Беше се върнало, за да я преследва. Джърнал бе разтворен върху бюрото й. На страниците се виждаха отпечатани уличаващите снимки, заобиколени от класическата статия на Жаки в характерния и подъл, саркастичен стил, Кейт пред собствения си апартамент, наведена назад, целуваща за довиждане Дейвид Ейбрамс в ранната утрин. Сградата, където го бе срещнала за първи път и която той притежаваше. Ейбрамс, който се прокрадваше късно вечерта в жилището и с нахлупена бейсболна шапка. Кейт, облечена с скъпа рокля от штраусови пера и сатен, накичена с ценен рубинен комплект бижута по ушите, шията и пръстите. Кейт в миниатюрна, оскъдна кожена рокля пред един от най-популярните нощни клубове от преди пет години, хванала под ръка богаташко синче. Кейт с бейсболист на Нью Йорк Мец. Кейт с звукозаписен магнат. Кейт с известен бизнесмен в областта на недвижимите имоти. Кейт с още петима други богати мъже, винаги облечена в нещо прилепнало и разголено, винаги на високи токчета, показваща щедро деколтето си в рокли, впити плътно около задника й. Достатъчно модерна, за да не изглежда ефтина и развлечена, но въпреки това посланието на фотографиите беше съвсем ясно – Кейт Фокс, беше най-успешната златотърсачка в Нью-Йорк. А Дейвид Ейбрамс беше най-заблуденият тапак. Лицето й поеленя, когато погледна статията. Животът й в картини, придружени от нахални думи. В списание Кюти госпожица Фокс работеше като редови щатен автор. Заплатата й възлизаше на скромните 40 000 долара годишно. Въпреки това, запознати с ситуацията, разказаха на Джърнал, че госпожица Фокс е имала навика да посещава най-скъпите барове в Нью Йорк, облечена от глава до пети в скъпи дизайнерски дрехи и обувки. Осигурени, както се предполага, от върволицата от богати мъже до нея. Жаки бе забила ножа до дръжката. Материалът беше перфектно изобличителен. Даже бе по-лошо, помисли си Кейт, защото си беше истина. Докато Кейт се забавляваше, приятелката й Емили Джонс работеше. Успехът на списание Лъки е единственият професионален триумф, оставен пред прага на госпожица Фокс и фиктивната причина за повишението й, но същинските концепции, служители, журналисти и силни продажби на списанието бяха създадени от друг. Макар, че печелише много повече, Емили носеше дрехи на гап и вечер си стоеше в въпреки това, Кейт Фокс получи всички заслуги за доста закъснялото разрастване на едно вече успешно начинание. Аналитиците справо ще се запитат дали това заслужава внезапното главоломно повишение, което тя очевидно е получила от поредния си любовник. Къде беше Дейвид? От излизането на статията той не се бе обаждал, не й беше пращал съобщение. На горните етажи на сградата цареше хаос, асистенти търчаха нагоре-надолу телефоните звъняха на пожар, корпоративният му съвет се бореше да овладее положението. Никой не разговаряше с нея. И Кейт не смееше да пита. Той може би бе затворен в някоя стая с още адвокати. Може би се срещаше с големите инвеститори, разговаряше с дистрибуторите, банкерите, брокерите или нещо друго. И защо да ми се обажда? Запита се нещастно Кейт. Бе рискувал всичко и ги бяха хванали сега покрай тях всичко се сгромолясваше. Беше истинска катастрофа. И щом Дейвид Ейбрамс вземеше този вестник, изправен пред краха на компанията си, той щеше да види всичко, което бе изложено сега върху бюрото й, изобличаващите снимки, целия и живот в снимки. Всички богати момченца. Магнатите. Тичането и след богаташите до появата на голямата риба Маркъс Броудър – собственият и мегазаможен принц от приказките, от когото се очакваше да спаси живота й. И който се канеше да съсипе този на мъжа, когато обичаше тя. Това беше глупаво. Толкова ужасно глупаво. Маркъс нямаше нужда от тази компания. Кейт знаеше, че не става въпрос за Ейбрамс. Ставаше въпрос за нея. Можеше да се измъкне през задния вход на сградата. Тя звънна на асистентката си. Ще изляза от офиса за малко. Да, госпожице Фокс. Отвърна момичето с предпазливо неутрален тон. Никой нямаше да тръгне да успорва намерението й, нали така? Телефонът ми ще е изключен. Точно сега не и се разговаряше с журналисти. Просто приемай съобщенията. Казвай, че съм на съвещание. И наистина отиваше на съвещание. На едно от най-важните съвещания в живота си. 24 глава. Божичко, това си беше проклет кошмар за Дейвид Ейбрамс не бе характерно да преувеличава нещата. Дори в главата си. Но паниката, която цареше на етажа с директорските кабинети, не беше от най-приятните. Инвестиционните му банкери се скупчиха в единия край на кабинета му, крещейки по мобилните си телефони. Адвокатите му бяха в другия край, седнали на някакви временни бюра, набързо докарани за целта. Дори личният му брокер се бе появил. Акциите се покачват, с две осми през последните 5 минути. Броудър вдигна офертата си. Изкрещя един банкер от ъгъла. 75 за акция. Мамка му. Уостайн продават. Извика друг към Ейбрамс. Не мога да ги разобедя. Проклятие. Братята Уостайн притежаваха 8% от акциите му, който си беше сериозен дял. Свържи ме с Джейка по Остайн. Извика Дейвид на асистентката си. Тя набра няколко цифри на телефона си. Той виждаше изписаното на хубавото и лице притеснение, предизвикано от напрегнатата обстановка. Работното и място нямаше да оцелее след оттеглянето му. Ох, секретарката му твърди, че в момента провежда друг разговор. Почти прошепна тя. Може ли да ви се обади по-късно? Лостейн искаше да го отзвири. Дейвид притисна пръсти към челото си. Един по един акционерите се отцепваха, отправяйки се към Броудър. Ако не успееше да спре тази бъркотия, компанията му, работата на живота му, щеше да бъде заграбена. Не, не може да ми се обади по-късно. Кажи му, че е спешно, тросна се той. Загледа я как се опитва да спори с момичето от другата страна на линията. Това не беше добре. Изобщо не беше добре. Кейт се возеше към северната част на града на задната седалка на едно жълто такси, в което се почувства като в мъничък, краткотраен оазис на мира. Шофьорът беше ливанец, и слушаше диск с музика от близкия изток в колата си, в която миришеше на цигари. Кейт носеше бейсболна шапка на Нью Йорк Мец, обикновена черна тениска, дънки, маратонки. Дрехи, които държеше в чантата си за фитнес, в случай, че се наложи да се преоблече. Преди никога не го бе правила. Този следобед се бе зарадвала на анонимността си. Имаше по-важни неща на този свят. О, подяволите философските разсъждения! Днес точно нямаше други неща. Беше глупаво от това, което правеше. Ненормален риск. Маркъс Броудър, безмилостният титан, голямата клечка, беше в стихията си, играйки си на корпоративен нашественик. И всичко беше заради нея. Тък му заради нея сега тези двама големи играчи нареждаха армиите си. Тя потуши един пристъп на истеричен смях. Това съм аз, помисли си Кейт. Елена от Троя. Обаче нещата не се бяха развили много добре за Елена, нали? Но сега тя бе в това такси, на път към Горен и e Сайт, към къщата на Маркъс Броудър. Да се види с него, да се остави на милостта му, да се опита да го спре. Краят на тази история още не беше написан. Бих искала да се видя с Маркъс Броудър, обяви Кейт на администрацията. Господи! Казано на глас, това наистина звучеше глупаво. Постъпката й беше чисто интуитивна, основана чисто на навиците му от преди няколко години. По времето, когато бяха заедно, след голяма сутрешна пресконференция, Маркъс обикновенно не ходеше в офиса си. Връщаше се в къщи, лежеше на леглото и провеждаше телефонните си разговори оттам. Обикновенно Кейт стоеше сгушена до него, играеше си с него и му доставяше удоволствие. И тогава му се приискваше да правят секс. Беше зареден, Чак по-късно се връщаше в офиса. За кого да предам? За Кейт Фокс. Нямаше смисъл да лъже, да измисля някакъв сложен план. Маркъс или щеше да се види с нея, или не. Бившата му съпруга. Един момент. По лицето й нямаше и белек от вълнение. Жената се владееше много добре и изглеждаше невъзмутима с строгия си спретнат кок и изпънат тъмно син костюм на Шанел. Седнете, моля. Кейт се настани на един от внесените от Португалия дивани. Златисто дърво с тапицерия от плюшено червено кадифе. Тези сама ги бе избрала за Маркас, за флоето на къщата. Точно като в хотел или посолство посетителите не бяха приемани веднага. Имаше си система. И познавайки любовта му към антиките, тя бе предложила обстановката в приемната да е по-бляскава. Сега тя самата седеше на масивната елегантна мебел. Чакайки! за среща с него. За благоволението му. Госпожице Фокс, служителката застана отново пред нея. Бихте ли дошли, моля? Кейт стана и я последва през познатия коридор към асансьора. Разбира се, къща като тази разполагаше със собствена асансьор. Беше се возила в него с марка хиляди пъти. Имаше две кабини, една за гости и друга, която водеше право на етажа с личните покои на Маркас. Служителката от рецепцията я е насочи към втората. Той се бе съгласил. Щеше да се види с нея. Щеше да отстъпи. Всичко щеше да е наред. За момент облегчението, което я е завладя, беше толкова силно, че и се зави свят. Тя пристъпи в асансьорната кабина и се усмихна за пръв път през този ден. Администраторката натисна едно копче. Когато вратите се плъзнаха и се затвориха, тя каза «Господин Броудер отсъства, но годеницата му, госпожица Валдес, е тук». Тя би искала да се види с вас. Преди Кейт да успее да каже нещо, вратите се затвориха плътно и асансьорът потегли плавно директно към апартамента. Боя се, че е очевидно, Дейвид. Съдия Роджерс поклати глава, оглеждайки хаоса, който цареше в кабинета. Борсовият тикер, който се виждаше на огромния екран на CNBS, обявяваше всяка промяна в цените на акциите и за всеки банков или пенсионен фонд, който оставаше при Ейбрамс, два се насочваха към Броудър. Цената на акциите се покачваше и продължаваше да расте. Тези на Броудър бяха стабилни. Ще имаме късмет, ако компанията оцелее до края на деня. Единственият ти шанс е да излезеш и да сложиш нещата в ред. Ейбрамс прехапа устни. Да, добре, но как да ги сложа в ред? Донал Редсън крачеше нагоре-надолу. Това бяха двама от най-доверените му членове на съвета. Той най-накрая се бе опитал да се обади на Кейт, но не я откри на телефона и се включваше гласовата поща. Не беше в нейн стил да се оплаши. Той определено оценяваше напрежението, на което бе изложена, но имаше нещо у нея, което го бе привлякло. Кораж. Сила. Воля да се бори, независимо от обстоятелствата. Не и днес малкото ли си, че се бе скрило в дупката си. Свикай собствена пресконференция. Кажи, че е било грешка, че разбираш защо повишението е било неправомерно. Съдията се наведе напред. Уволни Кейт Фокс. И в този ред на мисли. После зарежи. Дейвид повдигна вежди. Съвет за личните ми отношения ли ми даваш съдия? Синко, аз съм човек, който говори направо. Тези фотографии като че ли сами говорят за себе си. Не мислиш ли? не става и глупав. Има толкова други страхотно изглеждащи момичета, както и много редактори. На Айбръмс му призля. Той се обърна към Рецън. Донал? Донал Рецън помълча известно време. После се обърна и ги погледна двамата в лицето. Къде е Кейт? Ейбрам се изчерви от нейно име. Никой не може да я открие. Може би се крие от пресата. Рецън поклати глава. Това е лошо. Това не е никакво ръководство но ако искаш съвета ми, не я уволнявай днес. Тя редактираше страхотно списание, вкара свежи нови идеи, беше най-доброто, което се случи в издателския бизнес. Е, ако не броим теб, човече, мисля, че трябва да заложиш на интуицията си. Може да направиш изявление в последствие. Това е лудост, избухна съдия Роджерс. Имам акции. Маркъс Броудър предлага добра цена. Продай ми дяла си, отговори моментално Ебрамс ще ги купя на цена с долар по-висока за акция, тъй като ти беше толкова силен член на съвета. И двамата чуха миналото време. Дадено, отвърна съдията. По лицето му премина сянка на изтощение и двамата с Ейбръмс си стиснаха ръцете. Ще кажа на брокера ми да ти се обади. И няма да правя изявления и да говоря с пресата. Добра новина, отговори Дейвид. Може би нещата ще започнат най-сетне да се обръщат но неприятното чувство в стомаха му не изчезна. Къде по дяволите беше Кейт? Лола Валдес седеше срещу Кейт Фокс и се усмихваше широко. Тя беше елегантна, облечена в свободна рокля на мисони, съчетана с малка кремава жилетка на прада и обувки на ниски и тънки токчета Кейт Спейт от светло кафява кожа, които стояха чудесно на деликатния маслинен оттенък на кожата й. Личната й фризьорка бе оформила кичурите и естествено със свободно падащи кадрици, а пишният й вид на палава девойка от 70-те години се допълваше от лек грим, само малко гланц върху устните, златисти сенки на клепачите и намек за руш по бузите. А ето че пред нея седеше легендарната Кейт Фокс въплащението на жената от кошмарите й, но всъщност коя беше тя? Просто някаква интелектуална кучка, свързана на опашка коса, облечена с дънки и тениска. Хубаво тяло, бейсболна шапка, нищо забележително. Приличаше на запазена майка, излязала на разходка в провинциален мол. Модна богиня. Друг път. Но малкото червейче на съмнението и нашепваше в ухото, че Маркъс все още бе преследван от този призрак. Никога не съм предполагала, че ще се появиш тук, каза тя и премести ръката си, за да може Кей да види новия и годежен пръстен. Огромен брилянт от Тифани, в естествено розово. Невероятно рядък. Още щом Лола гриво му призна за връзката си с историята на Жак и Молтрано, Марка си предложи, наричайки я своето бебче и своята умна малка придобивка. Той се засмя, наслаждавайки се на нейната преданост. Твърдеше, че тя е първата жена, която всъщност му е била полезна. След като Кейт си отидеше, щяха да могат да преминат към съвместния си живот. На това му се казва смелост. Всъщност само искам да говоря с Маркъс, отвърна Кейт. Да го помоля да се оттегли. Да се оттегли, засмя се Лола. Да се оттегли. Очакваше се ти да се оттеглиш. Още в началото, когато той те помоли. Във връзка с това смръдливо списание. Амига, сигурно си ненормална. Лоца. Да захвърлиш и да се откажеш от всичко това. Приятелко. Исп. Бележка на преводача. Луда. Исп. Бележка на преводача. Кейтия е погледна. Сега всичко е твое, скъпа. На мен цената ми дойде твърде солена. Не поиска да се откажеш дори и след споразумението. Той можеше да те смачка, а вместо това ти даде тези пари. Но ти не можа просто да си тръгнеш. Остана. И го турмозеше. Разбираш ли? Това е проблем на Маркъс, отвърна Кейт. Аз исках да използвам интелигентността си. Той не можеше да се справи с нея. Внимавай какво си пожелаваш, госпожице Валдес. Ще получиш всичко доцент. Просто ми завиждаш, защото аз мога да го задържа. Аз го напуснах, каза тихо Кейт. Както мисля, че ти е известно. Затова аз не направих същата глупава грешка. И със калола. О, мислиш се за толкова прекрасна, и толкова умна заради малката си тъпа работа. Сякаш моето не съм го постигнала с интелигентност. Сякаш ми е лесно. Тя размаха пръстена си. Трудно е. Адски мъчно. А ти ми се пречкаш, през цялото време се пречкаш на шибания ми път. Така че вече с издателската ти кариера е свършено. Мисля, че ще ти е трудно да си намериш работа в друго списание. Може би господин Ейбрамс няма да е много доволен, че си съсипала компанията живота му. Мислиш ли, че някой друг ще поеме този риск? Тя е отметна глава. Не обвинявай Жаки мутрано, тя просто си върши работата. Аз говорих с нея. Аз си казах какво да напише. Трябва да разбереш? Трябва да си тръгнеш. Аз искам да продължа с живота си. Лола свира мене. Маркъс ще се отърве и от теб, и от Дейвид Ейбрамс, за дето те е чукал. Ще получи нова компания. Всички пак ще го обичат вестниците. Уолл Стрит. Всички. Аз получавам пръстен. Всички са щастливи и доволни, с изключение на теб и Ейбрамс. Но ти все още можеш да спиш с него, може би това ще ти е напълно достатъчно. Тя се изсмя, защото знаем, че сигурно си много добра в тази работа, скъпа, досието ти си губива. Кейт се изправи с пламнало лице, а Лола добави. Дойде да търсиш Марка с твърде късно. Погрижих се за него преди около час. Вече се е върнал в офиса. Може би трябва да си включиш телефона. Вече е прекалено късно, разбираш ли, прекалено късно. Не разбирам много от финанси, но се уча. Мисля, че акциите ви вече са се насочили към Маркас. Кейт вече излизаше, почти тичаше към асансьора. Тя натисна копчето, докато до ушите й достигаха думите и смеха на Лола Валдес. «Свърши се, скъпа!» – извика тя. «Оди «Таймс Таймскуер гъмжеше от репортери. Дейвид Ейбрамс ги виждаше ясно от мястото, на което се намираше, загледан надолу към улицата от остъкления си офис. Тук горе се вихреше битка, все едно бяха в военна база. Времето минаваше миг за миг. Той купуваше акции, укрепвайки собствените си притежания, засмуквайки малките инвеститори, някои пенсионни и хедж фондове. Успяваше да удържа приливната вълна от парите и брокерите на Броудър. Опитваше се да го забави, но това беше всичко, което можеше да направи. С всеки изминал час Броудър пропълзяваше все по-близо до мажоритарния дял. Хората му кръщяха от страни. Той бе прегракнал отговорене, имаше нужда от почивка, само от минутка. Погледна надолу. Изведнъж малката група от репортери и снимачни екипи се изви в една посока, сякаш някой бе излял захарен сироп в мравуняк. Настана смут. Те се отдръпнаха от сградата и се скупчиха около малка фигура, която току-що бе излязла от едно такси. Това е Кейт, извика Ейбрамс. Той веднага взе телефона си и набра номера й. Очакваше да се включи гласова поща. Но тя вдигна и той я е чу на фона на бурните викове на журналистите. Здрасти! Горе ли си? Да, отвърна той и изведнъж се усети, че се усмихва нелепо. Просто щастлив от това, че чува гласа й. Къде беше по дяволите? Навън, каза тя неопределено. Голяма бъркотия стана, май. Кейт, насам? Госпожице Фокс, госпожице Фокс, има ли някаква истина в слуховете, че. Май да, каза той високо, за да надвика репортерите. Качи се в кабинета ми. Не, мисля, че имам по-добра идея. Трябва да оправим тази каша, добави той защото искаше да й го каже. Знаеш ли, обичам те. Влюбен съм в теб. Оставам с теб. И аз те обичам. Появи се едно моментно секване в гласа й, но почти веднага премина. И наистина трябва да оправим тази каша. И ще я оправя тъкмо сега. Предлагам ти да си включиш телевизора. Кейт качи се тук, каза той, но тя вече бе затворила. Дейвид се обърна към останалите в изведнъж странно притихналата стая. После вдигна рамене. Мисля, че е по-добре да включим телевизора. Кейт Фокс застана на тротуара пред репортерите, микрофоните и камерите. Свали бейсболната си шапка, усмихна се и разтърси косата си. Жестът ти предизвика експлозия от блеснали светкавици. Към нея се насочиха камери и залп от въпроси. Тя вдигна ръка. Дами и господа, започна. Ако ми позволите, бих искала да направя изявление. Ще подадете ли оставка? Напускаш ли, Кейт? Има ли корупция? През колко легла минахте по пътя си към върха? Всъщност това, което ще кажа, не е точно изявление. Продължи тя и ги дари с още една широка усмивка. Удивителното беше, че сега, когато се канеше да направи това, изпитваше облегчение, огромно чувство на успокоение. По-скоро е една история. Да, нещо като история за лека нощ. Която ще разкажа заради чисто човешкия интерес към нея. Тя е нещо като историите, които бих публикувала в Лъки, и от които ще има още в Модел и Бюти, които ръководя, и заради които те отново ще започнат да се продават. Затова ви предлагам да ме изслушате. Особено у нези от вас, които имат акции в корпорация Броудър. Виждате ли, това, което смятам, че е нужно в тази ситуация, е малка доза истина. Тя си пое дълбоко дъх, Въпросите отихнаха и камерите започнаха да работят. В кабинета си Дейвид Ейбрамс поклати глава. «Не мога да повярвам», каза той. «Просто не мога да повярвам». Дилерите му отместиха погледи от телевизора към своите екрани. «Браун остават с нас», извика един. И Смитфилд Кепитал. Обадиха се хората на Елън Лазарас. Искат да разберат дали могат да си върнат акциите. На същата цена. «Няма да стане», ухили се Дейвид. Сега са мой. Какво става с цената, с която търгува Броудър? Спада, информира го инвестиционният му банкер. Лети надолу като камък. А нашата се покачва. Отговори Айбръмс и се разсмя. Кейт започваше да се забавлява. Като редактор беше свикнала да е в сянка, освен когато ставаше въпрос за мода. Но днес беше най-отпред и в центъра на събитията. В единия ъгъл бяха Маркас Лола и техните пари и власт. В другия беше Кейт Фокс с истината. Знам хубава история. Помисли си тя. си дълбоко въздух и започна. Бях ли златотърсачка? Знаете ли какво, дами и господа? Сто процента бях. През стълпата се разнесе ахване. Штракнаха още фотоапарати. Репортерите буквално бяха онемели. Кейт им разказа съкратената версия. За детството си, за майка си. За страха от това да бъде бедна. За лесния начин да пробия и колко мъчен се бе оказал той. Бих искала да се извиня на Маркъс Броудър, каза тя, гледайки всички тях в очите. Никога не биваше да се омъжвам за него. Не го обичах. Но от друга страна, и той не ме обичаше. Той искаше красота и стил. Имиджът е нещо много важно за Маркъс. Тя издаде лека въздишка точно на място и се боя, че беше щастлив, докато не се оттеглих от сценария. Не това се очакваше от омъжена посметка жена. Но приятелката ми, Емили Джонс, ми помогна да разбера, че мога да се справя по-добре, отколкото си мислех. Всички слушаха. До един. Знаете историята на Лъки. Знаете също и кой е Дейвид Ейбрамс. Да, влюбих се в него. И той се влюби в мен. И двамата си мислехме, че е грешка. И на двамата ни беше все едно. Факт е, че все още го обичам и се справям отлично с работата си. Въпреки статията в джърнал тези неща не са несъвместими. Но на Маркъс Броудър не му беше все едно. Защото аз не изчезнах. И всичко това е заради него. Затова се страхувам, че много добри хора, малки инвеститори и пенсионери безсмислено бяха замесени днес. Много съжалявам, но трябва да попитате господин Броудър за мотивациите му. Кейт, Прекъсна я е една жена. Джейн Хендрикс, CNN. Преди малко намекна нещо за акциите на Броудър. Да. Боя се, че като типично момиче ми отне толкова дълго да стигна до същността. Виждате ли, преди малко ходих до дома на Маркъс, за да го помоля да се оттегли. Новата му годеница ми каза, че е помогнала на Жак и Молтрано за статията. Както всички знаете, Жак излизаше преди с Дейвид. И че Маркъс няма да спре. Докато не разруши компанията на Дейвид. Сега разбирате, че става въпрос за жена, която отстоява позицията си, но се страхувам, че не мога да позволя на нейния мъж да навреди на моя. Получи се малко като в песен на Тами Лайнет. Тя се засмя, но никой не се присъедини. Американска кънтри певица и авторка на песни. Бележка на преводача. Репортерите само стояха и я гледаха втренчено, сякаш си бяха глътнали езиците. Историята беше толкова пикантна, че Кейт се притесни да не би някой да припаднат. И тогава ми хрумна, когато видях какви вреди може да нанесе една годеница. Решена да ме премахне от живота на Маркъс, от издателския бизнес, от града, че аз наистина преди имах друг живот. Този, за който прочетохте всичко в джърнал тази сутрин. Да, омъжих се за пари. Станах съпруга на Маркъс Броудър. Но характерното за съпругите, и сега тя погледна право в камерата, за да може Америка да я види, Дейвид да я види, Маркъс да я види как говори на тях, очи в очи. Е, че те действително знаят къде са заровени труповете. Така че ето е вътрешната информация, дами и господа. Ето е същинската история. И предлагам на тези от вас, които следите индекса Dow Jones, да се обадите на аналитиците си, за да проучат онова, което ще кажа сега. Корпорация Броудър е ужасно надценена. Счетоводните сметки са годни за буклука. Разходите се крият под килима. Маркъс третира корпоративните си самолети като таксита. Преди имаше навика да се хвали с това по време на вечеря. Нека ви кажа за задълженията на пенсионния фонд. В кабинета си крепост, облицован с орехова ламперия, Маркъс Броудър гледаше вцепенено, ужасено към екрана. Банкерите му не казваха нищо, дилерите му мълчаха. Но светлините на телефонната му банка мигаха като космическия кораб «Ентерпрайз». «Млъквай, кучко, млъквай», – помисли си той. Но Кейт Фокс продължи да говори. Директно на него. Сякаш те бяха единствените на света. «А, господин Броудър!» Обади се един от дилерите, някакво хлапе, което беше прекалено малко, за да разбира за какво става въпрос. Мисля, че трябва да знаете, сър, борсата предприема дъмпинг на акциите ви. Те сякаш паднаха с 2 долара. 2,50. Леле, какво става, изгубиха почти 4 долара на акция. Майко, мила, вижте това. След час всичко свърши. Акциите на корпорация Броудър изгубиха стойността си. Уолл Стрит провери казаното от Кейт и бяха открити някои доказателства по телевизиите започнаха да се появяват политици. Комисията по ценните книжа и борсите обяви, че започва разследване. Ейбрамс беше в безопасност. Акциите му спаднаха, но останаха стабилни. При затварянето на борсата Дейвид успя да си отдъхне. Кейт беше в стаята с него. Аплодираха я, когато влезе, пошегува се и се усмихна, сякаш не се бе случило нищо особено. Това беше просто част от плана ми за броя за истинската американка на модел. Охили се тя, а Ейбрамс беше толкова горд с нея, че едва можеше да продума. Той я е притегли в обятията си и я е целуна, целуна я е продължително и силно. Борсата приключи. Той я е погледна в очите, без да се интересува от другите в стаята, които ги зяпаха. Да му се не види, ама и ти не си поплюваш. Кейт повдигна устните си към него, чувствайки топлата му целувка, твърда, настоятелна. Стомахът ти се преобърна от любов и страст. Може ли да се махнем от тук? Измърмори тя. Дейвид се засмя. Това е най-добрата идея, която чувам днес. Епилог. Те се бяха сгушили в леглото на Ейбръмс и гледаха спортния канал по телевизията. Предаването беше бейсбол на вечер. Единственото място, където никой нямаше да говори за тях. Успя да ми спечелиш много пари. Дейвид я целу на почелото. Бяха правили любов три пъти и за сега. Само за сега той беше заситен. Акциите ми не са били толкова високо от пет години. Радвам се. Тя се сгуши в него. Знаеш ли, може би трябва да напусна. Не мисля, че съм създадена за това, Дейвид. Имам предвид да работя за теб. Мисля, че просто искам да те обичам. Но ти се справяш чудесно. Мога да се справям чудесно и някъде другаде. От конде Наст ми се обадиха. Смятат, че съм новата Тина Браун. Не, той се засмя. Не ти напускаш, а аз? Какво? Кейт се надигна, а той се наведе и целу на всяка от гърдите й. За секунда тя усети, че се възбужда. Боже, възможно ли беше? Отново. В края на деня получих предложение. Невраждебно. За цялата ми компания. От голям конгломерат с медийни интереси. И те държат да си част от пакета. Той се усмихна нежно. Сумата е добра. Сериозно обмислям въпроса. Просто да продам цялото проклето нещо и може би да започна отново. Недвижимите имоти ми се струват по-забавни. С едно голямо гърне пари мога да свърша интересни неща. Кейт се усмихна. Ще бъдем двойка с две отделни кариери. Харесва ми. Ще бъдем съпрузи с две отделни кариери, каза той тихо. Тя примигна но сърцето й се разтоптя. Какво? Това е лудост. Излизаме едва от... Зарежи от кога излизаме? От достатъчно дълго си в живота ми. От мига, в който влезе в оня скапан малък офис долу, мисля, че вече знаех. Бързо е, възрази тя, но сърцето й казваше друго. Обичам те, призна той е простичко. Обичам коража ти, страста ти, умът ти и задникът ти в това число. Казвал ли съм ти, че имаш страхотен задник? Около 50 пъти тази вечер. Тя обхвана лицето му с двете си ръце и го покри с целувки. Дейвид, на мен наистина ми харесва да правя каквото правя. Искам да работя. Аз съм кариеристка. Знам, отвърна той. И това е една от причините да те обожавам, защото момиче като теб е истинска награда. И да ти кажа, Кейт, мисля, че днес прекалено строго осъди брака си по сметка. Защо да не се пробваш пак? Ще си помисля. Тя го целуна, протегна надолу ръка, погали го и почувства възбудата му. Притисна тялото си към неговото, преизпълнена с радост, с надежда, с любов. Но точно сега ще ти се наложи да направиш предложението си малко по-привлекателно. Аха, ще ми се наложи, нали? Каза той, като отново застана върху нея, притисна я към мусните си, в обятията си, целувката си. И остави любовта да ги залее, като вълна, заличаваща всичко останало.